още на път. 693. Колко? 693. Колко чуден за мен беденя, Бога Исус ме призна. Слаб и отчаян се лутах в греха, залитах и падах в кълта. Колко милост, любов в Христа, намерих сега пълнота. Мракът за мене и всяко презрение изчезна, дойде светлина. Радост вървя, Исус е мой баща. Мене плесна и там той заживя. Грехът ми нищ не зна, убит съм в кръвта. Радост вървя, Исус е мой баща. Чисти в кръвта, Него славя сега. Всичките грижи и тъмни дела, с милост отнеми греха. Радост и мир няма хниде в света, скитах се сам тъмнина. Сам без почивка не знаех усмивка, но всичко за миг отлетя. С радост вървя, Исус е мой баща. Мене призна и там той заживя. Радост вървя, Исус е мой баща. С радостът тичам сега към върха, виждам, че идва тъма. Там има много и чудни неща, милост за всички в света. Слава ме чака, Исус обеща, дар би живот пълнота. Мракът побегна и слънцето светна, откак мен Исус заживя. С радост вървя, Исус е мой баща. Мене влезна и там той заживя. Грехът ми изчезна, Петстотин 88 я знаем ли? Ча? Добре. Ovis telo to popok
те срани. За мене и за тебе той умре. А при спаса и не се бави, че времето е кратко и лети. Ела с любов и нежно сте зове, и ще те вземе в своето небе. Не се отчаивай никога в живота, макар да виждаш пътя към небе. Далече мислите да се бие, а долу чува страшното море. Любов поглежда спаса от голота и винаги готов е да простре. Едни ръце, които ти проводе, и некому то любиш со сърце. И още малко имаш голота. Голота символ чуден на любов. За тебе още стане и те чака. О, бягай, бягай ти под този покров. Ела при спаса и не се бави, след времето и кратко и лети. Побързай ти сега догледе, и горище си винаги спаше. 5, 8, 7. Но не се обръщай никога назад. Уроби и стреми, ще те дебнат отстрани, но не се обръщай никога назад. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад. От Содом лопище знам, не погледна на страна, и по пътя прах нагоре той тръгна. Но обърна се назад, там жена остави. И на стъпоцо тогава тя стана. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад. Води право Ханаан, но не се обръщай никога на шли. Без пустини долини, той пред тебе ще върви, но не се обръщай никога назад. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад. 5, 9, 5. Сила дай. Имам път тогава
казах, как така вечно? С песен вечно ще стоя. И като започна да ми се запява вътре в мене, каквото и да правя, вътре в мене дух си пее, събуда се пея, хода нещо права, пея и не мога да се спра. И викам, ето, цял ден не мога да се спра да пея. Значи може. И то, това пеене не ни носи нещо тежест някаква или хомот някакъв, а ти носи радост. Пееш, славиш Бога и си радостен. По цел ден. Работиш нещо и си пееш. И не свете бега. Моля? Не свете бега. Сега, нали аз съм го казал, това е пример на Петър Димко, дето казва, проблема на България е това, че народа български спре да пее. Престана да пее. А едно време казва, ние, когато бехме млади, той беше вече на 90 години, казва, пеехме, каквото и да правиме. Учениците пеят в училище, войниците маршируват и пеят, работника на струга пее, жетварката на нивата пее, копачката на нивата, копачките пеят, едни други се отпяват и целият народ пее. Целият народ пее. И не му е било трудно на народа да пее. Не е имало такива музикални инструменти, йоники, топани, барабани, обаче те са си пеели и са си отпявали на хорото и са си пеели. И народа весел, защото народната пословица казва, който пее, зло не мисли. По време на пеене, как може да мисли зло? Ти мислиш тук в това, което ще изпееш. Няма да мислиш на това, какво да му направя, това да го наклевета, оня да... Затова нека да пееме повече. Кажете още една песен. 570.
570. Всичко кажи на Исуса. Сърце не дей такува. Кажи на Исуса, всичко с любов му кажи, сладце за теб ще изгре, и ще изчезна целзи, грижите на лита, има кати. Но това я тежа, не те отпадати, из добрия пасти и твоят мил баща, с любов те кани към светли небеса. Всичко кажи на Исуса, всичко с любов му кажи, сладце за теб ще изгрев, и ще изчезна целзи, и сега при кръста, и намери покой, даром той ти дава, любов и мира свой. Грешните велики, ти смело отвали, погледни на кръста, но с вяра погледни, ти погледни на Исуса, още сега погледни, сладце за теб ще изгре. Осемнайста глава от Откровението на Свети Йоан Богослов. След това видях друг ангел да слиза от небето, който имаше голяма власт, и земята се освети от неговата слава. Той извика със силен глас, казвайки: «Падна, падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на бесовете, свърталище на всякъв нечист дух и свърталище на всякви нечисти и омразни птици, защото всичките народи пиха от виното на нейното разпалено блудство, и земните царе блудстваха с нея, и земните търговци се обогатиха от безмерния и разкош. И чух друг глас от небето, който казваше: излез от нея, народе мой, за да не участваш в греховете и да не споделяш язвите, защото греховете стигнаха до небето. И Бог си спомни нейните неправди, въздайте, както и тя е въздала, да платете и двойно според делата й, с чашата, с която е черпила, почерпете я двойно. Колкото е прославила себе си и живяла разкошно, толкова мъки и печали дайте. Защото тя казваше в сърцето си: седя като царица, не съм вдовица и печал няма да видя. Затова в един ден ще дойдат язвите и мор, печал, глад,
и тя ще изгори в огън, защото могъщ е Господ Бог, който я съди. И земните царе, които са блудствали и живели разкошно с нея, ще заплачат и заридаят за нея, когато видят дима от изгарянето й. Отдалече стоят заради страх от мъките й и ще казват: горко, горко на тебе, велики граде Вавилоне, могъщи граде, понеже в един час дойде съдбата ти. И земните търговци ще плачат и жалеят за нея, защото никой вече не купува стоките им. Стоки от злато и сребро, драгоценни камъни и бисери, висони, пурпур, коприна и червено и всякакво благоуханно дърво и всякакви изделия от слонова кост и всякакви изделия от скъпоценно дърво и от мед и желязо, от мрамор и канела, аромати, тамян, миро, ливан, вино и дървено масло, чисто брашно и пшеница, добитък и овце, коне, колесници и роби и човешки души. Обощия, за които душата ти копнееше, изчезнаха от тебе и всичко изящно и разкошно загина от тебе и няма го вече. Търгуващите с тези неща, които се обогатяваха от нея, ще застанат отдалеч поради страх от мъките и ще плачат и ще жалеят, казвайки: горко ти, горко ти, граде велики, облечен в висон, пурпур и червено, украсен с злато, скъпоценни камъни и бисери, защото в един час запустя толкова богатство. И всеки корабоначалник, всеки пътник по море, моряците и всички, които се препитават от морето, застанаха отдалеч и викаха, като гледаха дима от неговото изгаряне, казвайки: кой град прилича на великия град? И посипаха с пръст главите си и викаха с плач и жалееха, като казваха: горко, горко на великия град, в който всички, които имаха кораби по морето, се обогатиха от скъпоценностите му, защото в един час запустя. Весели се за него небе и вие, свети и апостоли и пророци, защото съда, с който вие бяхте осъдени, Бог отсъди над него. Един силен ангел взе един камък, голям като воденичен, та го хвърли в морето и каза: така стремително ще бъде сринат Вавилон, великия град, и няма вече да го има. Глас от онези, които свирят на арфи, и от певци, и свирачи, и от тръбачи, няма вече да се чуе в тебе, и никакъв художник, от каквото и да било художество, няма вече да се намери в тебе. И шум от воденица няма вече да се чуе в тебе. Светлина от светило няма вече да свети в тебе. И глас от младоженици, от невеста, няма вече да се чуе в тебе, защото твоите търговци бяха голямците на земята. Понеже чрез твоето чародеяние бяха измамени всички народи и в него се намери кръв от пророци, от свети, от всички заклани на земята. Чародеяние, там е магиосничество, нали? И твоите магии. И малко са го загладили тук протестанти, да не е от магии. Магии! Нека се молиме. Господи, слава да бъде на името ти, благодариме ти за тия предупреждения. Благодариме ти, Господи, за словото, което си изпратил до нас, за да бъдем будни. Господи, и като сравняваме тия събития, да чакаме Твоето идване, когато ще събереш Твоя народ и ще ни изведеш и ще ни закараш на стъкленото море ден и нощем да пеем и да славиме името Ти. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Ние съжаляваме за всичко, което сме съгрешили от малки деца до днес и Те молиме да ни простиш греховете. Ние Те молиме, Господи, да помилваш всички наши близки, роднини, по плът, приятели, съседи, колеги, врагове, да познаят истината и като познаят истината да намерят спасение на душите си.
Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни, слава Тебе. Благодариме Ти за всичко, което правиш за нас. Благодариме Ти, Отче Святи и Праведни, че прати Своят Син тук на тая земя. Та да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Благодариме Ти за Твоята милост, за това, че си ни помилвал и си ни привлекал към себе си. Молиме Те, благослови това събрание, Исусе, Сине Давидов, и подари ни Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Затова ни дай благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитви, благодат за действието на Святия Дух в душите и сърцата ни, в телата ни. Простирай, Душе Святи, ръцете си и изцерявай, развързвай насилваните от дявола, разрушавай плаването на Сатана за това събрание и за нашите лични нужди. Разрешавай, молиме Те, и съсипай плановете на дявола за душите ни, за домовете ни, за църквите ни, за страната ни, за България. Съсипи плановете на дявола за България. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни в нас и с нас остани. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнете и да... Плановете на България е един картечат, една огромна картеч и да стреля. Стреля и трепе враговете на България. Господ да ги смъмре. Ами тук се говори само за Вавилон. Ние говорихме за Вавилон, че тя не е само града или държавата. Вавилон е една империя, която е държала Юго-Западна Азия, в която влиза Сирия, днешен Ирак, Иран, Ирак, Йордания, по-късно влиза и Израел, завладява Израел на Навуходоносор, побеждава и Египет. И има някои такива. Това е една от най-древните империи. Предполага се, че съществува 2800 години преди Христа, преди потопа. И се счита, че точно там се е развратил във Вавилон народа, когато са започнали да строят кула, да стигнат небето и да си създадат име. За съжаление, в Брюксел има построена сграда, която наподобява Вавилонската кула. Може би сте виждали по телевизията нещо строено, недостроено, така, нали, в кръг нагоре. И така около 2800 години има преди Христа информация за тая, за Вавилон. Вавилон се управлявала последователно от 10 царе. Потопа я помита, но около 2400-2200 години преди Христа силен семитски род начело с цар Саргон основават град Агат и възстановяват Вавилон. Странното е това, че германците читат, че те са потомци на Саргон първи и са семити, а в действителност са антисемити и преследваха и избиваха евреите. Преследваха и избиваха евреите. В техната митология се чита, че Саргон първи е техния основател на техната държава. Но, както и ние, примерно, имаме такива митологии, крали Марко и не знам кой си Марко, а крали Марко е бил един предател на България, ту е воювал за България, ту е воювал на страната на гърците, ту е на страната на турците, а народната песен го величава до небесата, стъпил е на единия крак на Витоша, на другия на Стара планина и така нататък. Такъв митологически цар е бил и Саргон на германците, но в действителност, нали, аз съм начал някои работи, подиграваха германците в такива списания преди 9 септември, имам благовестител,
където се присмиваха на германците за този Саргон, обаче сега преди няколко години намериха в Вавилон и в Ниневия тухли и плочки, на които пише цар Саргон. Цар Саргон съществувал. Както и крали Марко е съществувал, но не е такъв герой да стъпи на един крак на Витоша, па другия на Стара планина. Но е имало такъв човек. И така тия стоя семитски род на Саргон образуват отново Вавилон. Възстановяват Вавилон. След още 100 години по-късно настава златния век в Вавилон, държавата, империята Вавилон, като тя се разделя на две части, северната част, южната част, северната част са Вавилон, а южната са шумерите, които не са от семитски происход. Тогава управниците започват да ги им отдават почести като на богове. Им се кланят като на богове. Вие знаете и за Набуходоносор, че му направиха един голем такъв истокан и искаха всеки, като забие там барабана, тупана, пищелките, свирнат, всичко да му се покланя. И вие знаете какво се случи. Еврейският народ е научен да не се кланя на човеци, на идоли, на богове и не пожелаха да се поклонят. И тогава Аман реши да унищожи евреите и Мардохей да унищожи, но това беше план на дявола, който план беше осуетен с царицата Естир, и евреите пустиха 3 дена ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. Така нареченото в православната църква три мери или три мирене. Три мирене или три мери пост. Така че може да се пости 3 дни без хляб и без вода, но трябва да ви кажа, че след това захранването трябва да бъде внимателно, понеже един наш роднина на сестра на моя дядо, мъжей, е тремирил и след това се е наял на боб и сутринта е починал. Защото народа не знае как да се захрани след това. 3 дни ни хлеб, ни вода. И накрая се е случило това, което се случи и с Цветанка, го знае, с един брат Данчо, работеше в БАН, научен сътрудник. Той пък 12 дни без хляб, без вода и на 12-я ден почина. Искал да докаже... Хляб, но без вода не може. И не може, ама е, той е изкарал 11 дена, изкарал и на 12-я е свършил. Какво е станало, не знам. Но Данчо си замина, защото искаше да докаже на медицината, че може да пости 20 дена без хлеб и без вода. Но не стигна до 20-я ден. И вие знаете какво се случи тогава. Но понатам, след 100 години, настава златен век в Вавилон, управляван от шумерите. Разбива се стопанството, занаятите, изкуствата, търговията, магиосничеството, и естествено там има много богове, като езически богове. Но величието на Вавилон по това време е съсипано от опустошителна суша и от тежък глад. Започват да го нападат номадски племена и слагат край на благополучието му. По това време, когато идва края на благополучието на тогавашния Вавилон, Авраам и Тара се преселват и тръгват на север и се спира Авраам в Арам, който е под планината в Армения. Арарат. В 8 век преди Христа Асирия завладява Вавилон. 8 век преди Христа. И тогава Саргон II, след много векове, отново възстановява Вавилон.
Вавилон предлага съюз на цар Езекия в 605 година преди Христа. И пророк Исаия го изобличава за този съюз с Вавилон. Навуходоносор след като разрушава Керкемиш и опустошава цяла Сирия и Египет, но не влиза в Юдея, предлага също така съюз с Израел. Като взима заложници от Израел при този съюз, между които и пророк Даниил, и ги откарва в Вавилон. Пророк Еремия пророкува, че Юдея трябва да се покори на Навуходоносор, но юдейските царе и пророци са против Еремия, хвърлят го в ямата и вие знаете какво става по-натам. Навуходоносор на 16 март 597 година преди Христа обсажда Йерусалим. И в продължение на 10 години Йерусалим е в обсада и пада през август 587 година преди Христа. Йерусалим е разрушен до основи и Соломоновия храм е изгорен. Повечето от жителите и може би голяма част от жителите са откарани роби в Вавилон. Минават някакъв период там, където те работят и живеят 70 години. Както беше пророкувал пророк Еремия. Вие знаете, че имаше още един пророк Анания, който каза, че това няма да бъде, че само 7 години евреите ще бъдат роби, ще се върнат. И Господ Еремия казва, дано така да бъде, както пророк Анания говори. Но когато излезе от града, Бог му каза, върни се обратно, влез в храма и кажи на Анания. Понеже говори от себе си, до година по това време ще бъде смъртта. А евреите ще отидат 70 години роби в Вавилон. И по думите на пророк Еремия, след една година пророк така пише, не казва лъже пророк. Но понякога пророците се изкушават и говорят от своя име и казват, Бог ми каза. Бог ми каза, когато Бог нищо не му е казал. И ето колко е опасно да се говори, Бог ми каза. По-късно внука на Навуходоносор, сина на Навуходоносор заминава за Египет и там воюва в Египет и оставя внука си Валтасар да управлява Вавилон. Ние говорихме миналия път, че Вавилон е бил много красив град. Реката Ефрат минава под стените, вътре е озеленено, има висящи градини, две огромни крепостни стени, двойни стени го ограждат, като отгоре по стените е имало път, по който са се надбегвали колесници. Така е бил защитен, че е бил непребзимаем за онова време. Но персийският крал, цар Кир, нарежда да се отклони течението на реката Ефрат и под коритото на Ефрат, армията на Кир влиза в Вавилон, когато Валтасар пие и естествено, че по това време е имало големи оргии, всичко е било пияно, влиза вътре, избива жителите му, а Валтасар е убит. И вие знаете историята от пророк Даниил, когато цар Валтасар пие от чашите, които се е служило в Божия храм, за да се присмее на Бога, че тия чаши нищо не струват и затова много евангелски християни се изволяват да правят подобни глупости
и да казват тоя кръст или тая икона или това еди кое си, което от църквата нищо не струва. А Исус Христос казва, Исус, всичко се освещава в храма от онзи, който го обитава. Запомнете го това. Всичко, което е в Божия храм, се освещава и затова много хора страдат, когато крадат икони от църквите и ги продават, крадат кръстове, крадат нещо друго и после се чудат какво става. Сигурно знаете за един кръст на Кръстова гора, където един човек го е откраднал, нарезал го на парчета, защото е бил железен, не знам колко килограма, но синовете му умират и той го заварява отново и го слага горе на Кръстова гора. Затова, ако некой е вземал нещо от църква или манастир, връщайте го обратно. Понеже е изговорено проклятие за всеки човек, който краде от църква или манастир. Има изговорено проклятие, то стои. И хората се чудат защо и за какво. И така Балтасар пие с съдовете, които се служи в Божия храм в Йерусалим. Той ги, дядо му ги е откраднал, там ги е задигнал. Нали? Той ги е победил е. Йерусалим, вземал ги, като ги е занесъл в Вавилон. И тогава на стената се появява този пръст, който пише мене текел уфарсин. И никой не може да го разчете. Тогава викат пророк Данаил и той разчита надписа. Претеглен си на везните и си намерен недостатъчен. Царството се отнема от теб и се дава на твоя ближен и се дава на Перси. И тая нощ цар Кир влиза в Вавилон и убива Балтасар. Вавилон преминава в ръцете на персите. Персийската империя е много голяма. Тя завладява цялата Вавилонска империя и тук голема част от България е била под персийско владение. Цялата Мала Азия до Египет. Но нещата продължават натам. Отново разрушената Вавилонска империя се подновява, отново разцъфтява и тогава е завладяна пък в 331 година от Александър Велики, който съсипва цялата Персийска империя, така наречената Македонска империя, която целия Близък изток и цяла Индия. Александър Македонски завладява и Индия. И тогава отново разцъфтява Вавилон, търговия, земеделие, всичко при тая империя. Внасят се храни от целия свят, от Индия, търгува се с целия свят. Александър Македонски владее Вавилон 8 години. 8 години, но отново от север има така наречените селевки. След смъртта на Александър Велики, говори се, че го хапала змията в Вавилон, която лежал върху такива люлеещи се градини. И така, след селевките, отново той е завладян и опустошаван много пъти. Но отново се развива Вавилон, търгови, ние четеме тук какви работи е било, какви, нали, пророк, т.е. апостол Йоан го описва, но всичко това се е знаело в това време, че Вавилон е център на търговия. Но Вавилон има една богиня, наречена Иштар. Моли се на Иштар, богинята на магиосниците. И нейните там жрици са били проститутки. И са се занимавали с магиосничество. Сега аз съм чувал проповедници евангелски да карват, че Аллах е богът на луната, на Вавилон.
Богът на луната на Вавилон и арабите са вземали Аллах от тях, но това не е вярно. Богът на луната се казва Син. Син. Те са почитали такъв бог на луната, кланяли са се на луната и са читали, че Иштар е негова дъщеря и тя е учила как да правят магии за любов и днес ние няма защо да крием. Тук 14 сестри изповядаха пред мен, че са правили магии за любов. 14. И само един мъж каза, че е ходил там при някаква магиосница да му прави магии за любов. И ние сме свидетели, оне път го казахме с Димчо, че един наш брат Иво беше астроном по професия, учител по професия, пастир от евангелска, от Божия църква, но той освен с астрономия се е занимавал и с астрология и попаднал под ударите на този демон Иштар. И когато брат Димчо го е попитал как ти името, той е отговорил: Иштар ми е име. Иво е мой, той ще гори в огъня заедно с мене. И след няколко дни Иво си замина. Ние му говорихме да се покая, да се откаже от тия глупости, но той остава мълчи. Ние му говорим: остави астролог, гледай си астрономията ви. Това астрологията се разбива в 4 век преди Христа в Вавилон. И тук тия чародейства и магии са се вършили именно от тия астрологи и жреци. И Господ ги е намразил, защото това се нарича духовно блудство. Духовно блудство. И хората, които тичат при врачки, гледачки, магиосници, гадатели, да им оправят живота, фактически тичат при дявола. Тичат при дявола. Имаш един брат от младост 3, и той дойде дома и оплашен и казва: бе, брат Петре, сънувах много странен сън. Какво бе? Абе, вечерта се помолих и казах: Господи, помогни ми да се разведа и да си намеря квартира. И през нощта сънувам, вика, че влизам в едно подземие надолу, влизам в едно подземие, и подземието долу е един салон пълен с дяволи, и дявола седи, вика, на един трон, и аз отидах там пред него и му викам: Господи, помогни ми да се разведа и да си намеря квартира. И той си потърка пръстите и каза: даваш бакшиш и нямаш проблеми. Ма аз съм се молил на Бога. Ама как ще се молиш на Бога да се разведеш? Вие разбирате ли, че някои хора се молят не на Бога, а не на дявола? Господи, помогни ми да отрепа комшията. Е, как ще, кой ще ти помогне? Какъв е това Бог? Помогни ми да разведа това семейство. Да разбия този дом. На кого се молиш? Помогни ми, Господи. Вавилон цъфти отново. Разбира се, по времето след Александър Велики, царството му е разделено между неговите пълководци и отново неговите пълководци развиват търговията и така нататък, изкуствата и цъфти до 641 година, когато се изпълнява това, което Йоан вижда. 641 година след Христа. След Христа. Арабите го запалват и го опустошават и го изгарят до основи. И се изпълва това, няма вече да има гласна невеста, гласна. И сега Вавилон се намира на 80 км от Багдад и твърдат, че там има само едно малко селце, няколко къщи, където е бил Вавилон. И аз съм ви казвал, това повтарям го, брат, просто не брата, колегата ми, един Христо, от Земемето отидаха да възстановяват Вавилон,
сключиха договор, беше о монтажи с Ирак да възстановят Вавилон, както е бил, стените му, сградите му. Но когато отиваха, аз му казах: Христо, ще се върнете и нищо няма да направите. Защо бе? Защото пише в Библията, че Вавилон ще стане жилище на песоглавци и няма да бъде възстановен до века. Той се изсмя, вика: ха-ха-ха, писал в Библията. Вижте какво говори Байпеш. Абе, ние отиваме да възстановим Вавилон. Абе, нищо няма да възстановим. И след два месеца пристига Христо. Викам: Христо, възстановихте ли Вавилон? А, не, викам, ние американците, като почнаха да бомбардират там Багдад, щеха да ни изтрепа, вземахме си куфарите и обратно в България. Няма да бъде възстановен до века. Бог е изговорил тия думи, защото Вавилон е направил да се разтлее земята с неговите магии, с неговия окултизъм, с неговата астрология, гадания по звездите и всички ония, които вършат това, също са слуги и поклонници на Иштар и на другите богове на Вавилон. Тук искам да се спреме за това, което миналия път говорихме, че Вавилон ще бъде унищожен и в тая война ще паднат много хиляди човеци и кръвта ще стигне до юздите на конете на едно разстояние от 2300, ако не се лъжа, стадии, и хората са го изчислили, че на това разстояние и на до юздите на конете е 1 метър, няма да може да стигне кръвта на всички човеци на планетата Земя. Това е един огромен язовир за кръв и се предпочитат, че това е символично и всеки народ може да има своя Вавилон. Така, например, Наполеон, който е искал да управлява Вселената, знаете, повтарали сме го това няколко пъти, написал е на знамето си Вавилон: небето е на Господ, а земята на Наполеон. Тоест на Вавилон, а Наполеон. Всички евреите по всички синагоги са се молили Наполеон да завладее света и да бъде техния Мешиях, Месия. Защото той съсипа, унищожи накрая инквизицията, която преследваше евреите. Но въпреки молитвите по синагогите, Наполеон имаше своя Вавилон и своето, как се казваше там, това поле на Ху Армагедон. Армагедона на Наполеон беше Ватерло. Той е бил сигурен, че ще победи англичаните. Но какво става? Малко преди атаката Наполеон получава епилептичен припадък. И тогава неговия заместник командир, който е бил кавалерист, решава, че кавалерията е по-важна, атакува англичаните, те му унищожават кавалерията и страшно поражение Ватерлоу на французите от англичаните, поради това, че Господ е казал, пратил един дух като на Саул да го търсне на земята и до там. Човек. Но когато го гонат руснаците, той напуска запалената Москва и тръгва да бяга, получава поражение пред Москва, големо поражение от руската армия. Тогава руснаците пишат на техните знамена: гърба е на Наполеон, а камшика е на Господ. И той се спира в Франция. Ватерлоо е на Наполеон.
този, но за всяка империя има такова Ватерлоу. Или това проклятие, за което мнозина вярват, че то ще стане, че руснаците и китайците ще изведат една, но ние ще по-натам, че, когато дойдат тия 200 хиляди, ще говорим, 200 милионна, не 200 хилядна армия, и те ще паднат пред стените на Йерусалим. Йерусалим. Може и това да стане. Може да се повтори. Може Ватерлоо да се повтори пред стените на Йерусалим. Хитлер имаше също своя Ватерлоо. И това беше Сталинград. При Сталинград армията на Хитлер беше разбита и беха пленени 200 000 германци. 200 000 германци в студа измръзнали. Но и тук има нещо, което Божият промисъл е допуснал. Той е разчитал на огромната механизирана войска с много танкове, и то модерни нови танкове, които са били огромни, но историците твърдат, че се е случило нещо странно. Появили са се през зимата много мишки при Сталинград, и са влезнали в танковете и са изяли цялата им инсталация на танковете, и те не могат да мръднат. Така че мишките са помогнали на руснаците и на съветската армия да разбият. Да разбият, защото така е решил Господ. Сега ние чуваме, че Иран се заканва на Ирак да го изпепели. Но може да се случи точно обратното и Иран да преживее неговото си Ватерлоо. Но това е казано като пророчество и ние знаем, че Вавилон е разрушен 641 година и е изпепелен до основи от арабите, и едни от богословите считат, че това вече е станало. В 641 година след Христа. И затова Господ говори на евреите и на християните: излезте оттам, люде мои, за да не погинете и да не участвате в делата му, защото Вавилон се напълни с всякакъв нечист дух. И когато един народ, един град се напълни с всякакъв нечист дух, ще се случи точно това. Вие знаете в Содом и Гомор какво стана с Содом и Гомор. Знаете в първия Вавилон, преди потопа, знаете какво е станало, заради тях цялата земя е била потопена и Господ е съкратил живота на човеците и определил граница 120 години. Докато по-рано ние четеме, че некои живеят 900, некои 970 години, Матусал, еди кой си колко, и намалява живота на хората, за да не бечетат името на Бога. Когато един народ, когато една нация, когато едно човечество се разврати, а нашите съвременици натам върват, стига се до края на Вавилон. И той се превръща в Вавилон. Вавилон значи бъркотия, преведено на български, или анархия. Анархия и бъркотия. И ми вижда, че последно време България става анархия. Демонстрации, това не искаме, онова не искаме, а кой искате, не знаят кой иска. Искаме да лежиме и да ядеме и някой да ни храни. Е, не може. Няма да стане. Ще направим програма и така България ще цъфне. Няма да цъфне, докато брат Георги казва, не замерише на полето на пот, докато не замерише в предприятията на пот. Докато не почнем да се трудиме, както се трудат германци, финландци, шведи, норвежци, датчани, и те живеят добре и са на първо место в Европа по жизнен стандарт, защото се трудят. Бог е казал, с пот и труд ще изкарваш прехраната, а не с философии, с мъдрувания. Няма да стане. Така ще се случи с Вавилон. И то се е случило вече.
но може да се надигне нов Вавилон. Аз съм против и не приемам тия и на Енчо Тодоров, и на адвентните богослови, че Вавилон е кой? Папата. Толкова ли голема търговия се върши с папата? Моряците отдалече плачат, защото се е спрела търговията с папата. И вижте какво пише тук. Овощия, храни, това, нали, всичко, папата вика е Вавилон. Не е Вавилон папата. Това е една измама и една лъжа. Вавилон ще бъде, може би, бъдещия световен ред. Вижте какво правят. Се искат нов ред на земята. За кого би това нов ред на земята? Абе, човеци, не може да направите нов ред. Бог е направил ред на земята какво да бъде. И е казал, мъжа да се труди, да работи, да храни семейство. Жената да ражда деца и да ги възпитава. И да ги възпитава. Децата да се покоряват на родители. Жената да се покорява на мъжа. Мъжа да се покорява на Бога и да слуша Господ какво му говори и какво, за да му е добре. Не, ние сега искаме равноправие. Жените станаха равни и не се покоряват на мъжете. А и децата станаха равни и те не се покоряват на родители. И какво става в Вавилон? И като стане Вавилон, ето вас ще се получи. Защото Бог няма да търпи, ще търпи до некъде. Ще търпи до някъде. И после идва една метла, очиства земята, раждат се порядъчни хора отново, почват отново да живеят. Знаете какво, когато вървеха из пустината, Бог каза на Моисей, отдръпни се от пролома, за да ги изтребай, от твоето потомство ще възстанова ново потомство на земята. Но той застана, мене ме уби, но остави този народ. Застъпи се и Господ ги защити и ги опази. И всеки от нас да си направи сметка къде е, къде живее, кому служи, на кого се кланя. Кой град прилича на великия град? И посипаха главите си и плачеха и ридаеха. Е, да речеме, че Господ удари Ватикана, мислите ли, че хората ще ридаят, така за Ватикана? Не. Не, не ли? И че търговците от Индия и от Америка и ще плачат за папата и за Ватикана. Нема да стане. Но тия нови редове, които Хитлер искаше да възстанови, ще продължават и за напред. Японците също искаха да установят напред на земята и техния Армагедон се казва Хирошима и Нагазаки. До там стигнаха. И като ги удариха, загинаха 200 000 японци за един миг и японски император, на когото са се кланяли като на Бог, японците са вярвали, че техният император е Бог. Той се е прераждал и вече е станал Бог. Обаче, като подписва капитулацията, вижда, че не е никакъв Бог, защото Бог не може да бъде победен. Бог не може да бъде победен. И всичко това е от гордостта на човеците. Гордостта се надига в хората. Ние ще направим нов ред на земята. Ние ще направим рай на земята, комунизъм, на всеки го според нуждите, на всеки го според възможностите, на всеки го според нуждите. Един има нужда, нали, от 101 лев пенсия, другия има нужда от джип, от лимузини, от пари, от милиони и сега им стигат милионите и ги броят. И се говори за България, че има хора милиардери. И за кой им са тия милиарди? Техните нужди са милиарди. А на тия сиромаси 100 лева им са нуждите, им стига им 100 лева. И какво да направят с 100 лева? Какво да направят с 100 лева? Оттам идва, от неправдата. И неправдата е навсекъде. Идва една власт и казва, ние ще установим правдата. Коя правда? Хитлеровата правда. Каква беше техната правда?
Айде Ленин и Сталин и те установиха една друга правда. Партийната правда. Партийната правда, 60 милиона са изтребили в Русия. Революция, контрреволюция, борба с бандитизъм. Който не е съгласен с тех, той е реакционер и бандит. Айде, или в Сибир, или куршум. Или куршум. Но всичко се връща. Всичко се връща. И аз съм мислил за Чернобил. Защо стана така? Ами защото в Украина Петлюра е избил 100 000 евреи. 100 000 евреи са били избити в Украина. Гръмнат Чернобил, 5 милиона украинци загинах. Всичко се връща. Затова християнина не трябва да одобрява. Сега една сестра, Кристабела, тука ли си, дойде и казва, Бог ми даде такава любов, че аз вика, обичам и Хитлер, и Сталин, и всички обичам. Как ще ги обичаш Хитлер и Сталин? Ама искам да кажа, че не ги осъждам, не ги... Ама ти трябва да имаш отношение към тия неща. Разберете го, това никаква любов не е. Това е лъжа, че обичаш Хитлер. Или Сталин, другара Сталин, татко Сталин. Децата ги учиха там, какви беха, чавдарчетата, татко Сталин. Към татко ти е Сталин. Ние трябва да знаем християните, на коя страна стоим. Дали на страната на убийците или на страната, когато започна и да говорят на село там за какво представлява комунизма, и моята леля, Ана, покойната, се обадила и казала, ама вашето учение на комунистите е като християнството. И там лектора казал, не е като християнството. Християнството казва, ако те ударат по едната страна, обърни се и другата. Християнството казва око за око, зъб за зъб. А ние казваме око за две и зъб за чене. И тя разбрала, че комунизма не е като християнство, а иначе ще се подведе. И за съжаление този лектор вика много скоро след това ослепя. Едно за две. Ако ми извадиш едно око, аз трябва да ти извадя две око. Това е идеология. И така ние ще победиме и ще установиме рай. Никакъв рай не може да се направи от човеци и особено ако са крадци и разбойници. Никакъв рай не могат да направят. Некои държави и империи правят в своите държави рай, като ограбват други народи. Всички империи, миналия път говорихме, 10-те империи на Европа, на Япония, нали, 10-те империи са ограбили други народи, ограбили Индия, ограбили Африка, Южна Африка, ограбили Австралия, ограбили Латинска Америка и си направили рай в техната държава. Обаче този рай носи проклятие. Кръвта на избитите там хора вика към Бога за отмъщение. Същото е и в България. Ние чуваме сега, миналата неделя чух, че всеки ден само във Варна се самоубиват по двама души, по двама младежи. Годишно във България се самоубият над 1000 души. И над 1000 души загиват по автомобилните катастрофи. И се опитват какво ли не дават обещания. Румен, този къв беше на вътрешните работи. Та година ще намалим на половина катастрофите и убийства. Нищо не намалиха. От 1000 станаха 1200. Защо? Защото избитите на 9 септември хора, кръвта им вика за отмъщение. 135 000 души са избити, а до сега са заминали 40, около 40 000 души са загинали по шосета на България. И се самоубиват, правете му сметка, всяка година по 1000 души. Кои се самоубиват? Нека да проверят тези, които ме чуват и ме слушат, чии синове се самоубиват. Чии синове? Дедите им са проливали кръв. Има кръвнина. И Господ казва, пролятата кръв не се очиства с нищо, освен с друга кръв. И тия хора, които са проливали кръв,
числа, 35 глава, ако не се лъжа. Не искат техните деца да се самоубият и да загинат, трябва да кръстат децата си и трябва да се покаят и кръвта на Исус да покрие кръвнината, която е върху техните глави от дедите им и прадедите им, които са проливали кръв на земята. Тогава се прекратява проклятието. Но тук искам да се спра за нещо, което ми се обади нощеска Любо, нейния внук. Сестра Здравка дойдоха с нейния внук и с още едно момче у нас, да ме питат дали той да се кръсти втори път, след като един път е кръстен. И аз им казах, че не трябва да се кръстава втори път, защото е писано в Ефесяните, 4 глава, Ефесяните пише, един е Бог, един е Господ, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Нема 100 кръщенето. Да, ама нашия пастир казва, че когато се кръщаваме, трябва да обещаваме пред Бога добра съвест. Добре? Да обещаете добра съвест. Бог заповяда на Авраам, на Авраам е дадено обрезанието да обреже и двамата си синове. Единият беше на 13 години Исмаил и другия на 8 дни. И Авраам ги обреза. Обреза ги, изключи завет с Бога. Обрезанието освобождава обрезания от първородния грех на Адам и Ева. Освобождава ги. Кажете ми вие, пастири, свещеници, богослови, има ли случай в Израел, когато децата са станали на 20 години, отново да са се обрязвали? Вие мислете, има ли случай? Аз не познавам това. Има ли случай потомците на Измаил, защото Измаил е син на Авраам, да са се обрязали като деца, да са ги обрязали и след това да са ги обрязали, когато се пораснали. Исус Христос беше обрязан на 8-я ден. След това, когато порасна, обрязваха ли го дома? Ама това е друго. Не е друго. Кръщението означава, че това дете или този човек се взима от Сатана и се предлага на Бога, ама ние децата вика ги представяме пред Бога. Ама това представяне никъде не пише за представяне. Къде пише децата да се представят пред Бога? Пише да се или да се образват, или да се кръщават. Или да се кръщават, ама то е все едно, ама не е все едно. Когато човек е кръстен, той влиза в завет с Бога. Знае ли, не знае, разбира или не разбира. Ама и Тодор Живков е бил кръстен. Ама кръщенето му е законно на Тодор Живков. И ако той не е отстъпил, Бог е верен. Ако Тодор Живков преди да умре се е помоли, милост Господи, моля ти, прости ми, може, ако се е помолил, Господ да му е простил. И закона и завета му с него е верен. Но какво се случва с нейния внук? Идва при мен и ме пита, и аз му обяснявам, и тя е свидетелка, че му обясних, че няма нужда от второ кръщене. И това момче го ръководеше Святия Дух, даваше му видения, даваше му сънища и той ми се обаждаше по телефона. Питаше ме какво означава това видение, какво означава това сън. Посещаваше го със сила Господ. Обаче техният пастир Тони, какъв беше, Еленко, на брат Еленко в сина му, му казва, не го слушай, Петър Велев, трябва да те кръстим. Кръщават го, благодата изчезва и той сега вижда разни сенки, разни, като се моли, не може да се моли, не чувства благодат, а само вижда разни сенки, го плащат и са го нападнали страшни страхове. Защо се е получило? Ми, брат Петре, моли се за мене, какво да правим? Иди при Тони Еленко.
И му кажи, вие ме кръстихте втори път, ама резултата е такъв. Казвам го това, за да знаете всички, защо се изиска второ кръщене. Апостол Павел казва, тия дето ви карат да се обрязвате, самите те не пазят закона, но ви карат да се обрежете, за да се хвалят с вас, че толкова и толкова хора са ги накарали да се обрежат. Или толкова и толкова хора са се покаяли и са се кръстили втори път, ама не казват на своите там господари, че втори път се кръщава. В този стадион там на Студентския, какъв беше, дойде един брат мисионер и покани хората, които искат да приемат Исус и да се запишат там в някакви карти, и всички хора излезаха на стадиона да се записват и да получават някаква карта. А в тая карта се попълваше, че е повярвал в Бога, че желая да се кръсти и така нататък. А всички тия хора, които излезнаха, беха вярващи, беха кръстени, а той отчете някаква голема дейност, че тия кръстени човеци се кръщават отново. Без да си дават сметка какво правят. На Томи Караколе, баща му е военен, такъв комунист, атеист. И претенде като някакъв американец му заговорил за Бога. Той се е досал и му казал, ти ще ми говориш за Бога, бе. Когато България има християнство, Съединени щати не е ги имало. Не са съществували. На мене ще ми говориш за християнство. Не е християнин, ама е скучил да защищава християнство. Казвам ви това, за да знаете. Имате свободна воля. Може да се кръщавате и по пет пъти. Това си е ваш проблем. Но аз ви казвам какво е писано в Божието Слово. Един Бог, един Господ, една вяра, едно кръщение, една надежда, една, едно. Не може. Не може други кръщенета. Вие може да си правите тия други кръщенета, но те са незаконни. Казвал съм го, пак го повтарам. Когато са ме кръщавали мен като дете, като бебе, една жена е плачала в църквата и баба отишла и я попитала. Това ми го е казвала леля ми, на майка ми сестра. Тя е била там, свидетел. И тя е казала, защо плачеш? Но вие не виждате ли? Какво да виждаме? На кръщането на този човек присъства Господ Исус Христос. На това дете, на това бебе, то не разбира нищо, ама Господ присъства. Защо? Защото се кръщава в името на Отца и Сина и Святия Дух. Това е положение. Когато кръщаваше брат Димитър тук на Коста, дъщеря му, аз застанах там до нея и се молим и чувствам големо помазание и присъствие. Ама то не разбира. И какво не разбира? Какво не? Какво трябва да разбира? Когато порасне, ще разбере. И когато порасне, а тия, които са кръстени на възраст и са обещали добра съвест пред Бога, дали имат наистина добра съвест? Дали съвестта им е съвършено чиста? Нека да внимаваме, защото тия отклонения водят към Вавилон. Това е истина. Тия танци в църквите водят към Вавилон. Всяко отклонение отива на там. Сега Любо също каза, не, ние танците си ги обичаме, ние ще си танцуваме в църквата. Нашия пастир казва, че може да си танцуваме в църквата. Църквата как се стои? С страх и трепет. Влезте в синагогата. Прочетете отгоре, на тамвона. Помни пред кого стоиш. Така е написано. Помни! Не може тук да се играят танци и да се вилнее пред църква. Всеки е свободен да прави каквото знае. Но бех във Франция. Пастира по къси гъщета. По къси гъщета, по потник, проповядва и раздава Господната трапеза и е дадена една жена да тя да я раздава. И после като се свърши събранието, обаче ние сме се навели и се молим с пламен до мене,
И изведнъж тупанджията там от хвалението, като удари по това, бам, и пламе подскочи. И какво е това? Бум, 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 трескат, блъскат, раздава се Господна вечер. Накрая свърши, тя раздаде, жената раздаде и храната им. И той ме вика, вика, брат Петър, да се помоли за тая жена. И аз реших да се помоли. Господи, помилва и тя като почна, да вика, да реве като лъв. И тя обладана, пълна с дявол, викам, какво се моли? Тя има нужда за освобождаване, тая жена. Пред Бога ви говоря. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление! Брат Димитър Нея Христо Количев се върна от Америка и казва, водиха ме на опера, на театър, там са с фракове, с жените дълги, черни рокли и после отидохме на църква, мъжете и жени по джапанки и по шорти. Къси панталонки и мъже и жени. Е, кой е на голяма почет? Театъра или Бог? Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. И ще дойде той в Вавилон. Ние очакваме, че наистина тая глобализация се води от New Age хората, които нов ред, нов век, все нов. Ами Господ е наредил какъв да бъде живота на земята, той е нов век какъв ще бъде. Ще направят и ще възцарят Вавилон. Вавилон е управляван от 10 царе. И те искат да направят сега 10 провинции, 10 провинции, Европейски съюз, Американски съюз, Южноамерикански, Африкански, не знам какъв съюз, 10 съюза. Тия хора ще получат власт. И целият свят да бъде под едно командване. Обаче работите не върват. Виждате, че не върват работа. И в Европейския съюз, както и в Съветския съюз, това са все опити, проби, и те стигат до некъде и се провалят. Защо не върват? Защото са изпълнили царя на царете и Господ на господаря. Но при всеки един нов Армагедон, било то Ватерло, било Сталинград, било Хирошима и Нагазаки, Евангелието се разпространява и се разширява. Първите християни са 12 души апостоли. След това станаха 70 души апостоли. След това повярваха 120 души. След това повярваха 5000 души. Сега са 2 милиарда и половина. 2 милиарда и половина християни полицаи. Ама уния са католици, те не са от нашите. Еми, католици са, ама са християни. И вие приемате ги, не приемате ги, Евангелието се разпространява и се разпръсква. Аз съм чел преди 20 или 30 години, че единствената страна, в която не е проникнало Евангелието, е било Афганистан. Сега на Димитър Количев, дъщеря му е ходила мисионерка в Афганистан. Евангелието прониква в Афганистан. Единствената страна. В Китай, в Африка, навсякъде, по острови. Верно е, че много жертви, но тия жертви и тия мъченици за Христа, знаеме къде са? На стъкленото море. И там пеят и прославят Бога. Свят, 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 Господ Бог Саваот. И така Вавилон е паднал и го няма вече. Няма да има Вавилон, няма търговци, няма чародейци, защото има няколко къщи там в това село и това е Вавилон. Но Изавел, излезнала от Вавилон, обикаля света и тя е и в България. Всички гадатели, астролози, врачки, баячки, всички те са кланят на Иштар, богината на любовта и на разврата, и на магиите, и на гаданията. И тия хора, които се занимават с тия неща, и които ходят по гледачки, и ходят по врачки,
стават съучастници. Един брат Иван от Герман, той ходеше често при една гледачка, там врачка, да помага, тя да помага дъщерите му да се оженят. Едната дъщеря се ожени. Вика, ти, ако имаш две дъщери и не могат да се оженят, няма ли да отидеш на някоя гледачка? Ами няма да отида. Ами може да не е, какво като не се оженят? Какво ще стане като не се оженят? Гледачката и трябва да ги оженят. А ако трябва да се женят, ще се моля на Бога, Бог да им прати мъже, които да са вярващи, подходящи да се омъжат. И един ден идва малко оплашен дома и казва, веднага, какво ми каза врачката? Какво? Ти вече си един от нас. Ти често идваш при нас и вече си един от нас. И когато ходите при врачките, ще станете от тях. И ще станете от тях и ще ви се случи същото, което се случва на Вавилон и на врачките и на гадателите. Сега, Бог да го благослови брат Енчо, ама той пише там, че папата, нали, и там кардиналите, това е Вавилон. Не може това да е Вавилон. Не е Вавилон това. Разберете го. Това е лъжа, това е заблуд. Защо папата, а не патриарха, да рече? Защото той е в съюз с царете и с управниците. Той е в съюз. Ами, пастирите не са ли в съюз с управниците? Не видяхме ли какво става? Ами, владиците в България не са ли в съюз? Не са ли в съюз? Новия патриарх не е ли в съюз с президента и с този министър, министър-председател или на този новия министър? Председател на временното правителство, не на временно, ми как се казва, служебното правителство. Те са в съюз. Ма какво значи това? Какво значи? Ми това е нашата държава, това е нашия президент, това е нашия министър-председател. Ама ние не искаме да бъде една, ама вие може да не искате, ама той е министър-председател. Той е министър-председател. И какво казва апостол Павел да правиме с управници? Да ги хвалиме ли? Да ги ругаме ли? Да се покоряваме на властните. Защо? Властта за какво им е дадена? Да наказва злосторниците и да защищават добротворците. Ама ако те го правят обратно, те ще си отговарят пред, както казва и Бойко Борисов, пред началника. Вика, той ми е началник. Отгоре. Той ми е началник. Ама ще отговарят всички пред този началник. Ако вършат това, което не трябва да вършат, ако наказват добротворци и милнат и защищават злосторниците, те ще си отговарят. И затова имаме национален грях. Нема цар, нема управник, министър, председател и президент, когото да не сме оплюли. Да не сме го оплюли и да сме го наричали какъв ли не. А това е грях, защото той е президент и той е министър-председател. Зад себе си има един княз в духовната сфера и той го защищава. Един княз. Затова по-добре да не ги хулиме, а всеки да оправя собствения си живот и да не попаднеме в Вавилон. Да не се съблазим от разкоша му, да не се съблаздим от богатствата му, от чародействието му, от магиите му и да не погинеме заедно с магиосниците и гадателите и врачките, защото ще дойде това време и ние ще се чудиме какво се е случило с тия, които са сключили договор с Сатана. И така завършва 18 глава. Биде унищожен Вавилон, защото в него се намери кръв от пророци и от свети и от всички заклани по земята. От всички заклани по земята. Тие, които преследват християните, които преследват евреите и проливат кръвта им, рано или късно ще трябва да плащат по този начин, както е платил и Вавилон. Ние ще се молим за любонейния внук,
Той се обади нощеска към 11 или беше, не знам колко, изплака това. Молете се за мен. Ще се молим и за Дилиана. Това е дъщерята на Кристабела, която до сега не е искала да се молят за нея. Тя е посещавала на зъбчето църквата там, неделното училище, но е напуснала неделното училище. И така в момента е пожелала да се моли баба и за нея, и ние да се молим за нея, ще се молим за Диляна, да бъде освободена, развързана, защото се е отклонила от църквата, започнала е да пуши, да пие и други неща, и сега е изпаднала в отчаяние. Да се молиме за Лиляна, едно вярващо момиче, също от 50-та църква, от Пещера, което е вървело много добре. Повярвала на 12 годишна възраст, но след това също има отклонение и сега са и поставили диагноза шизофрения. Да се молиме за сестра Милка от 50-та църква, рак на гениталите. Сестра Ина от Божия църква, рак. Сестра Мария, рак на дясната гърда от Пирдоп. Брат Георги, рак на белия дроб. Марин, рак на костите. Кристиян, левкемия от Варна, мисля, че беше. За Васил, Розалия и Кристина. За Неджибе, за дома и внуците и правнуците. За Йонка и Русица, за Ала и Стоил. За Николай и Лиляна. За Русица и Наташа, за работа и разрушаване на веригите на магиосниците, за сестра Анка на Роберт майката, за сестра Нора и Александър, за малката Нора, за Цветелина, и ако имате и други, казвайте ги, да ги записваме и да се молим. За Николай. Немате, да, Николай и Цветка. Така, много време на сестра Марина, 18, не могат да открият, колко месеци? 4 месеца. 4 месеца не могат да открият диагнозата, ходи от болница на болница, изследват, но се чувства отпаднала, вързана, от немощен дух. Не знаеме, но е възможно, аз така ми мина през дъна е, щитовидната жлеза, защото тя обикновено докарва до такова състояние. Изследвали си, а няма проблем. И за едно семейство, което майката е бременна, бащата иска детето да се махне. Той е баща да го образуми Господ, да не посегат на това дете, защото е убийство. Убийство и после ще пъшкат и това може да донесе и проклятие на другото им дете. За майката на... Как е беше ми? Александър. А? Майката на Александър. Да, ама тя как си казваш? Саш. Саш ли си казва майка? Саш. Друг. Кажи. Се молим за домовете. Благо. За домовете, за децата. За домовете, децата се молим. За внуци, правнуци и не само за Неджибе внуци и правнуци. За всичките. Се помолим за Петя, за възстановяване операцията. Кога е операцията? Вчера я направих. А, вчера. Там лекари се видяли още нещо нередно в ухода, който иска да прави втора операция, то възможно Бог да се намеси да... Да спестим следващата операция. Ами лекарите, имаше едно видение на една стрела, тя се пречупи нещо. Ами значи доктора Ринеска имаше контролен преглед, каза, че добре е минало операцията, операцията всичко, което е трябвало да стане и е станало. Има още помътнява течност, която не беше видяна до сега. Той иска втори път да направят операцията, да я примахне. Да се примахне и не. Да, добре, операцията е минала добре. Добре. Значи това за стрелата, нали, първо се пречупва, като втори път ще има за... А, втори път, да. Нали, потвърждение идва. Сестра Мария, за краката. Десния крак ли сестра? Десния. Само десния. Помолете,
се и за мен. Брат Иван, ушите и очите. Сестра Здравка, ушите как са? Горе долу. Добре. Добре. Мария. За Люси, ти я знаеш, сестра Люси, има някакво образование тук до трахеята е тръгнало и... Тук, на Люси? Да. Ама на гушата ли какво? Ами тук до трахеята ли, до Грагляна. Ама тя Люси ли се казва или Людмила? Людмила. На гърлото или къде е това? Да. На гърлото. Образование. Друг? На митко за слуха. Кой? На митко викам за слуха. Да... За слуха. Слуха? Да. Димитър, слуха. Стоянка. Кажи си. Коляното ми дясното се надува всеки да не мога да ходя, има много боли. Десно коляно. Добре. Панчо. Молим за новия папа. Все пак и той християнин да бъде укрепен. Добре. Кажи, Панчо. Може два стиха да прочита. Моля? Два стиха да прочита. Прочети, да. Слушайте. Откровение първа глава, първи стих. И от Исуса Христа, който е верният свидетел, първороденият из мъртвите и началникът на земните царе. До тук. И началникът на земните царе. Не пише добри ли още? Да. И другите от два стика. Първо Тимотея, втора глава. И тъй, моля преди всичко да се правят просби, молитви, молби, благодарение за всички човеци, за царе и за всички, които са на власт. На власт. Да напрекараме ти и мирен живот, пълно благочестие и чистота. Ами за новото правителство ли, временно ли, как служебно да се молиме за премиера. Ако се молим не само за новото, ако се молим и за старото, да се покаят, защото те не направиха това, което трябва да направят и ще да говорят пред Бога, а да се молим за след новото и тогава Бог ще даде тихи дивни живот и много тия проблеми, които ми представя, аз мисля така, вярвам, че ще отпадна, защото аз имам също проблеми, но като почна, трябва много дълго да ги изброя, ама затова Господ ги знае. Добре, чакай да запишем. Служебното правителство. Кога ще бъдем освободени от грабителите? Ако правим това нещо, новите Господ ще ги вържи. Сега, кажи. Вангела. Кой? Нищо, кажи. Вангела. Вангела. За ръцете. Въобщо, за здраве. Елка. За една жена болна от грип, тежко състояние. Тежко състояние от грипа. Как се казва тази? Цеца. Как? Цеца. Цеца. Да. И за мен имам завишение на кръвните захари. Цеца, грип. Елка. Леко завишение на кръвните захари от стрес. Стрес. Имам кръвна захар за мишено стрес. Сега искам нещо да питам. Ами, държи. Аз понеже имам два пъти аз съм кръстена, два пъти, и имам две кръщелни, като бебенца и после. Да. Значи тия страхове, които ме нападат да не би, защото втори път съм кръстена. Еми, аз съм кръстен два пъти, но Господ ми каза, че първото ми кръщене важи, другото не важи. Второто не важи. Да. Кръщелни документи.
Тя има кастелно. Еми, де да знам, направи с него каквото се искаш. За какво ти са две кастелни? Не зная. Дръжте ги, в кастелното се пише кога си родена, кога си това от православната, на коя дата, макар че моето са го объркали. Аз съм роден на 15 декември 34-та година, аз съм и писал, че съм роден на 19 януари, а на 19 януари съм бил кръстен. И там са объркали, но може да имате и такива. То, за мен е второто кръстене не важи. Кръстил ме 50-тия пастир брат Русино на реката в водопада там Боянски. Обаче Господ ми говори тогава и каза, първото кръщене е важно, това не е важно. Това не важи пред мен. Второто кръщене. Разберете го, не, не може да се кръщаваме по пет пъти. Макар че ако един католик иска да се ожени за една православна жена или обратно, ще ги карат да ги кръщават отново. Е царя, нали, се е оженил за италянка и те се я кръщавали отново. Има споразумение да не се кръщават, а да се венчават. Да, да, сега може да се венчават. Имало сигурно споразумение между католици и православни. Кажи. Ами ви се малко, ние се молиме, ма трябва на мали килограмите. Защото като сме по-така обемисти и това се увеличава кръвното, увеличава се и захарта. Да знаете това. Къде е, той брат Димитър щеше да дойде, дойде от Финландия, ма там вика, няма болни хора, бе, там са като кози, бързи, работят, обаче не видяхме пълен човек. Ама много малко ядат и много работят. Много работят, а малко ядат. А ние много ядеме, малко работят. То много ядене му се доспива на човек. Ами, нейната Румяна казва, че трябва да следваме примера на животните. Животните, като се напасат, какво правят? Лягат. Лягат да спът. Ние не сме животни. Моля? Не сме животни. А, добре, брат Христо, извинявай. Друг има ли? За Петър. Какво става с това Петър? Не може да иде. Да се позатопли времето. Да, добре. Помолим се, Валери, помолим да отидете в химия, да ставим какви молитва пред вас. Имаше видение, че в дома има литература, той сега той лично не така, може окул, да прочита. Да. Казал на майка си на своите родни. За съжаление нямам информация в момента дали са изчистили нещата, но той иска да се моля за него. Моля се във къща, защото се смири на душата и изцеление. Ами вижте сега, когато има такава, аз съм ви казвал, че дявола се е бил пред един. Моля? Видението беше, когато аз му представих, видението беше портрета на Сталин. А, портрета на Сталин. Да. И ние му казах... Еми ние отидахме в един дом, къде беше Димчо. И той отвори една книга, вътре другаря Сталин и те, а не, това е психология, не ми пипите книга. Е психология, ама той е на почет. Нема, разберете, поклонение на човеци, на такива човеци, кои ще да се? Дали е Ленин, дали е цар, еди, кой си и какъв ще да е? Това е идол поклонство. Нека, те ще ме чуят сега. Те ме слушат. Брат Станко и Валя. На Валя майка е болна, тежко болна. Отиваме от тях да се молим.
И аз си казвам, бе, трябва да се обада, защото имахме една среща с едни хора, няма да мога да стигна на време, да не ме чакат. Може ли да се обада по телефона, нали тогава нямаше GSM. И тя вика, стой тук, ще ти донеса телефона. Обаче баща вика, не, да отиде в спалната. Ама сега не мога да се занимавам, бе, молете се. Там ги остави, е там, при Галя. Не ме занимавай сега с тия работа. Влез в спалнята. И аз влизам в спалнята. И като влизам в спалнята, за да се отъхва на телефона, срещу леглото, толкова широк и толкова висок, портрет на другаря Сталин. И той си лежи там и си гледа другаря Сталин и казва, аз съм сталинист. Работа в държавна сигурност. Ма вика, махай го това Сталин, жена ти умира, за какво ти е Сталин? Сега се молиме на Сталин, няма да стане. Не, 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 аз съм си сталинист, вие си се молете на вашия Господ, аз имам друг Господ. Молихме се, майката на Валя почина. Няма да стане. Не може, разберете го, това е поклонение. Самите комунисти го обявиха за култ. Какво е култ? Идол. Идол, и му събориха тук паметниците. Нашия партиен секретар, на, мисля, беше непомнат, едно да не излъжа, декември беше се е родил Сталин. И ние идваме на работа, и на портрета горе се качил, как се е качил, горе високо на тавана портрета на Сталин. И дойдоха от партийното бюро, извикаха го партийния секретар, какво е това там? Еми, това е другар Сталин. Сваляй го, не мога. Та дойдоха някакви стълби, досвалиха го. И какво да ги правиш? Кланят се на човек, който е преминал, може Господ да го е употребявал за наказание, но знаете ли какво пише тук в Библията? Аз ще накажа моя непослушен народ. Но човеците, чрез които ги наказвам, и те ще бъдат наказани. Разбрахте ли? Да не сме от тия, които наказват, които Бог ни употребява за наказание. Защото самите ние ще бъдем наказани след. И обяснява пророка защо. Защото аз малко им се разгневих, а те, тия, които ги наказват, усилиха злото. Усилиха злото и затова ще им върна наказанието върху тях. И тук, понеже стана дума през миналата седмица за кремирането и снощи сестра тази... Тия сестри, които идваха снощи за Диляна, по най-вече впрочем, питаха ме кремирането, редно ли е християните да се кремират. И аз ви казвам, има един случай в Библията, където в Израел настана страхотна суша, глад. И у тия свещениците се молят и викат, Господи, какво съгрешихме? Какъв е този глад и това наказание? И Бог отговаря чрез един пророк там. Това е наказание за Израел заради кървожадния дом, кървожадния дом на Саул, който изби гавонците и ги изгори и направи костите им на вар. Затова наказвам цел Израел. И един брат ме пита, брат Петре, да кремирам ли майка ви? Викам, ето, чета ти го това, виж какво пише тук. Бог наказа Израел за това, че са изгорени гавонци. Не е угодно на Бога да се горят. Ама индийците ги горят. Еми, ти индиец ли си? Ама комунистите ги горят. Еми, ако ги горят, това е твой въпрос. Добре. И после отиди изгори, майка си, я кремир. Първо ме пита и после искат аз да поема отговорността и да си върша какво си искат. И сега не върват работа. Затова не е редно. Според мене българите, християните си има слово, което казва, пръст си, пръста там ще се върви.
отива тялото ти в пръста. Но ние знаем, че това е дрехата ни. Това е дрехата, нали? Хижата или къщата, както казва апостол Павел, тя отива в пръста, но душата си отива при Бога. Добре, друг има ли? Кажи си това. Ще се молим. Да не се притесняваш много. Не, сега не. Това е много старо заболяване. Старо заболяване. Е, те се влияят, нали? Има нещо друго, некъде някакъв процес и оттам. Писал съм те, Розалия. Трябвам туалета да се помоли за изцеление. За изцеление на Кристина. Може да мене за краката и очите. За очите на сестра Розалия. Кажи се. По-силно. Който е болен на шизофрения. Кой? За Петър сина. Как се казва? Петър. Цето. Петър. Един, да кажа. Петър. Петър болен от шизофрения. Колко годишен? Имайте предвид, че тая шизофрения може да дойде от телевизора. Гледат се окултни филми и хората се натоварват без да си дават сметка вампири, дяволи, сатани и не знам какви, извънземни, и после тия извънземни може да ви накачулат и да ви газат през нощта и да се чудите откъде са ви дошли тия атаки. Има бележки, нека да ги прочетем и бележките, не са малко, тогава ще се молим нещо, брат Димитър, голема майка. Да се помолиме за Димитър и Ваня, Красимир и Красимир. Бог да ги привлича и да промисли за работата им. Амин. Бог да ги благослови. Димитър, Ваня и Красимир. Амин. Да се помолиме за сестра Соня. Има два инфаркта, високо кръвно и психонна болест. Бог да я благослови и цери. Да не е Соня твоята приятел, сестра ми. Не знаеш. Колко годишна е сестра Соня? Кой е дава билеш? Аз си дадох, само че аз лично не я познавам. Колко годишна е? Не знам. Не знаеш. Тя е позната на майка ми. А, тя е пожелала да се моли. Да. Ходи на зъбчето, нали? И си колна болест. Добре. Ще се молим и за нея, защото и нашата сестра позната ходи на зъбчето, ама мисля, че е доста възрастна. Предлагам за молитва сестра Петя от Стара Загора за изцеление и пълно възстановяване на здравето и както и семейството на дъщеря й Силвия. Дъщеря й Силвия за мир и разбирателство в дома им за изцеление на дъщеричката Йоанна, която често боледува и за Божието снабдяване и защита на това семейство. Амин. Дай Боже, но там има едни дискове, които трябва да се изсвърлят. Напитал се на не знам кои. Помниш ли? Обаче тя казва, аз си ги харесам, обичам си ги и си ги слушам. Разберете, това се прославят дявола. Тие рок групи прославят Сатана. Луцифер на диамантеното небе. Ходихме се с брат Димчо сега при една сестра Ина, болна от рак, бабата вярваща, свекървата вярваща, майката вярваща, целият коридор с такива масонски, нали, знаци, ломбурка там, тупат разни рок музики. Не може, разберете го, не може да се служи на двама господа. Не може да се покланяме, освен това, че има обратни, като се обърнат обратно там дисковете, има такива призовавания. Самоубий се, не знам какво направи, и над вратата на кухнята е един лозунг. Когато умираш, погледни към диамантеното небе. Какво е диамантеното небе? На Луцифер.
Когато умираш, погледни към дявола. Какви са тия деца? Сега, лесно ми е на мене да кажа, защото не съм ги аз възпитавал. Ама огледайте децата си. Сега, идваше тук една сестра Люба и прочела книгата Заблудите и вика, брат Петри, със всичко съм съгласна, но с рок музиката не съм съгласна с тебе. Моите синове слушат рок музика и са прекрасни момчета. И са прекрасни момчета. Ще видим до къде са прекрасни. Но понеже брат Лазар ги познава, вика, аз знам колко са прекрасни. Тя майка им не знае колко са прекрасни. Разберете го това. Това е поклонение на дявола. Ние ще се молиме за нея. Ще се молиме за тия и за майката, и за дъщерята, и за внучката. Но дома трябва да се очисти, разберете го. Не може да се служи на двама господа. Дявола вилне е в такива домове и ние се молиме, викаме, молиме се, то нищо няма да стане. Господи Исусе Христе, моля те, покажи милост към дъщеря ми. Ина, и я върни в църквата. Моля, освободи брат ми Румен от този зъл дух. Амин. Ето, дъщери, не им харесва църквата. Там в дискотеката е по-хубаво, по-интересно. Мъжете пък търчат по публични домове, там е интересно. Сега, не са добре, верно, ама имайте предвид, че едно такова поведение, едно такова държание остава шамар за цял живот понекога. Господи Исусе Христе, ти си нашия велик лекар и изцелител. Моля те, Господи, изцели от всичките болести, зет ми Александър. Амин. Зет ти Александър обаче трябва да повярва и да поиска да бъде изцелен. Иначе ние може да се молиме, но той ако хули Бога, ще стане обратно. Сестри в Бога, моля всички брати и сестри да се молят за синът ми Руменчо. Бог да премахне от очите му черните точки, също и за мен. Бог да ми открие работа, да се излекувам, че лимфите, на лимфите, царение на лимфите. Нека да се молиме с нощи. Искам да укорявам никой, но се случва така вечерно време, много ви моля, предупредил съм ви, в петък никой да не ме безпокои. В петък искам, казвам, в петък пускам перала. Простирам си дрехите, ще се избарим, се подготвя. В петък да не ми звънат и да не ми идват и вечерно време, 9 часа да ми идват да ми искат Библия. 9 часа какво искат? Вечерно време. Но той брат дойде, това е един и подякон в църквата Свети Георги в Дървеница, са го изгонили от църквата сега. Той е без работа, без квартира, живеел е в църквата. И помоли да предложа пред вас, ако някой има нещо, знае обща работа, каква ще да е, тежка работа, е съгласен да работи, за да може да преживее. Огнян се казва, ние ще се молим за Огнян, молете се и вие за него. Завършил е Богословския факултет. Писала една молба до владиката Йоан, митрополита, една стая, да му дадат, там има стаи, свободни в църквата, да изкара зимата там и да чисти църквата, да мете църквата, нещо да прави. Митрополита е парапирал. Не, печат, да напусне църква. Не знаеме защо, не сме съди, не може да съдим ни митрополита, ни Огнян. Но ако некой знае нещо, може да му се помогне към некоя църква, той е завършил висше образование. Но хората казват, какво образование е това? Висше образование.
духовно образование, богословския факултат. Ами образование. Но е готов да работи каквато и да е работа хамалска, само да преживее. Ще се молим за Огнян. Понатам, Господи Исусе Христе, дай на мен и на всички от моето семейство, както и на моите близки и роднини, пълно духовно и душевно и телесно изцеление. Нека да бъде Твоята върховна воля. Амин. Алилуя, сестра в Господу. Псалом 54, 1 и 2 стих. Боже, избави ме чрез името Си и защити ме със силата Си. Послушай молитвата ми, о Боже, чуй думите на устата ми. Амин. Господ да изпълни желанието на тая сестра и на всички брати и сестри, защото всички ние се нуждаеме от духовно и физическо здраве и целение. Подкрепете ме, брата и сестри, Бог да привлече моята Кристина и Васил, съпруга ми, да докосне сърцата им, сестра Розалия. Амин. Брати и сестри, много ви моля да продължим да се молиме за нашия милостив Бог, за сестра Анка, да й помогне и да й цари от болестта Паркинсон, сестра Лиляна. Амин. Милост за тая сестра Анка, молете се във вашите молитви, кротичка жена, но не знам, сега аз ви казах минали път, аз съм свидетел на трима души, един мъж, две жени и царени от Паркинсон, но при нея не се получава. Молихме се един, два, три пъти, тя не идва вече, но Господ да промисли. Брате и сестри, да се помолиме за скорошното и пълно оздравяване на сестра Здравка и сестра Бойка, малката. И двете са на лечение в четвърта градска болница, който може. Четвърта градска е до Министерство на земеделието. Пети етаж, как се казва това въбрешното отделение? Ако някой желая. Руски паметник е по-нагоре. А къде е болница? Би до Министерство на земеделието. Бившата четвърта работническа болница. Ми ще се молим за Бойка, бъбречно заболяване има, не знаем какво е, възпаление на бъбрец или камън или какво е. Брате и сестри, молете се за мен при преглед рутинен. Ми бяха открити висок кистойности на захар и лекарът се отмята да ми даде. Захарът се опитва да ми внуши, че имам захарен диабет. Аз не приех това и вярвам, че Господ Исус Христос като лекар над лекарите и като Бог да ви благослови ваш брат Александър. Ами ви сега, брат Александре, ако стойностите са високи и приемеш, не приемеш, това е кръвта ти и трябва да се молиме Господ да те освободи от този диабет. Така е, брат Сашо, трябва да се молиме Господ да те освободи. Но аз ви казвам, нали, и мен като ми правих изследвания, ме пратиха там моята лична лекарка при една, не знам как се казва тия по захарта. Не, самите лекари. Ендокринолог. Една възрастна баба, на сигурно на 90 години, и вика, колко години си? Ами викам 78. А, браво, браво. Обичаш ли сладко? От дете много обичам сладко. Абе, аз си сладко и си гледай работата. Остави нас, докторите, не ни обръщай много внимание. Не дай да взимаш, вика, да тръгнеш да взимаш за такива, как се казва, за храни, какво е друго. Защото ще свикнеш
Отбегва и много сладко, но си хапа и сладко. И това беше. И аз усещам, кога съм дигнал захарта, защото устата ми почва да съхне. И спирам със сладкото, но от край време си го обичам сладкото. И ето ме на 79 карам. Господ да ни пази. Сега, искам тук да ви кажа, че брат Сашо, да не стигнем до това. Имаше един брат Петър Боргов, е тук беше проповядваш. И той каза, братя и сестри, откриха ми диабет. Много високи стойности. Обаче аз му казах на диабета, не те признавай, признавам. Отивай се от мене, квартирант, нежелан, махай се. Махай се, ама той не се маха. Не става. Когато нещо лекарите са открили, ние за това отиваме на лекар да знаем за какво да се молим. Ще се молим за брат Сашо, Господ да го изцери от тоя дух на диабет, защото това е демон, който се настанява, уврежда панкреас, уврежда кръвоносна система и така нататък. Господ да го смъмре и да го отно. Самия Сашо трябва да види нещо, да не е отворил вратичка. Кога се получава увеличаване на захарта? Когато човек се нервира или вътрешно се топи и се ядосва, тогава става. Тогава се отваря вратичка. Остави се в ръцете на Господ. Ето ме, Господи, да бъде волята ти. Ама може да те уволнат от работа, да ме уволнат. Когато мен ме уволняваха от работа, идваш, имаше там един симпатяга, добро момче беше, но беше в партийното бюро и вика, сега, Петре, какво ще кажеш? Какво ще правиш сега? Като напускаш работа. И аз му казвам, виж какво ще ти кажа. Чак сега разбрах защо Левски се е борил за свободата. Чак сега разбрах какво значи свобода. Напускам работа и съм свободен. Добре, ма идва там един друг началник и казва, свободен си, ама ние ще вкараме в затвора. И какво като ме вкарате в затвора? Ще те пратиме 7 години в затвора. Добре. Ще ми осигурите храна, облекло, осветление, отопление, дрехи, обувки. За нищо няма да се грижа. Той ме гледа, ама ти наистина ли те е страх от затвора? Ама кво да ме е страх, бе, човек? От кво да ме е страх? Не отидах в затвора, ама той отиде в затвора, дето ме заплашваш. И исках да отида в затвора, да го видя и да му кажа, абе, Владо, какво стана си? Ти ми беше приготвил 7 години затвор, па ти се оказа там. Но тук един брат Иван каза, не се притеснявай, той ги лежи неговите години, вика, дома си ги лежи на село. Казали само да не излиза от селото и да се води, и другите знаят, че е в затвор. Ами хубаво, защото е наш човек, така се е уредил. Брати и сестри, моля да се помолиме за сина ми Петър, Господ да го освободи. Благодаря ви, сестра Мария. За Петър ли става? Брат Петър. Добре. Има ли още? При мене няма други. Там е на ръка си. Бойка. Да се помолим за Бонка. Миналата седмица. Бонка. Бонка, да. Миналата седмица се молихме за нея. Тя от Януария болна. От някакъв грип, който не минава, даде се тук откровение да се покая. Покая се пред мен за някои неща. Но пак доктор е сменил за пореден път антибиотика. Просто да се помолим за съвършено изцеление. Тя е наистина млада душа в Господа, не е утвърдена. Ами антибиотика... Няма сила, тя не е... Ама нема бе, оставете тя антибиотици. Нали аз минах през този грип? Къде е Антонио? Тук ли? И Антонио ми каза, аз се изликувах с лук. Кромитлук. Ядеш го като ябълки и нямаш проблем.
И аз почнах да си режа. Обела си една глава, разрежа на две, сутрин вечер обед, по половин глава лук и изчезна. И после обадих на една биоложка там и казвам, питаме, какво правиш, лекувам се, викам, с какво се лекуваш? Ами викам, с кромит лук се лекувам. Ама ти знаеш ли, че в кромите лук е естествен антибиотик. 26 антибиотика има. Тя ми го казва биоложката. А отде да... Кромите лук е естествен антибиотик, който се разгражда в тялото и е полезен, докато другия си е отрова. Внимавайте с какво се лекуват. И ви съветвам, оние, които сте настинали, хапайте си по една глава кромит лук, вечер по една глава чесън, още Ависена, арабски лекар казва. В чесъна има 20 или 120 лекарства. Верно, българите ни подиграват, нали, байгано ял чесън, ама нищо, хапайте весър чесън, докато мине пролета, палетото може да не дете, казва. Колегите на брата, докторите казват, че след 50 години вече няма да има антибиотици, че ще се изчерпат възможности антибиотиците. Затова казвам, още сега се връщаме към естествения начин. Да. И то лук има фитонциди. Това фитонцидите, не знам какво ще кажа, а нещо, което убива всички микроорганизми. Естествени вещества, които... Еми естествени, ама не избива цялата микрофлора в корема и в червата, а избива тия, които са вредни. Докато другите не се разграждат, те се натрупат в организъма, като пиете лекарство. И си казват официално лекарите. Черния дроб се уврежда от алкохол, цигари и лекарства. И лекарства. И хората, които по цели шепи пият лекарства, се увреждат. Злъчката и черния дроб. Нема нужда да пиете по един куп. И самолечение. Не дейте с това самолечение. Малко те заболи главата. Айде, тича, аналгин, аспирин. Реклама там. Къв беше? Байер. Аспирин Байер. Всеки ден го рекламират. Обаче един ден съобщиха, че в Байер, точно това е Байер, са открили някакво отровават. И ние се тровиме. И мой братовчет Цветан вика, о, аз пия всека вечер Байер, нисам добре. И оп, изведнъж умре. Толкова е добре, че почина. Бе, не ги пийте тия Байер, ние тия, не тичайте. Верно, ако те боли зъб, не можеш да спиш, или така те боли глава, че не може да... Вземи един аналгин, няма проблем. По-рано беше хинина. Оказва се, че хинина също е много отровен. Нема вече, никъде не продават хинин. За всяка болка молитва, това е. А, ето го лекарството. За всяка болка... Ама ако можеш и малко пост да прибавиш един ден, и молитва, Господи Исусе, ето ме съгреших. Грешен съм. Ако някой каже път, че не е съгрешил, значи той пълъжа и прави Бога лъжа. Кажи, брат. Се помолим за сина ми християн. Християн. Доведе Бог до църквата. На 20 години е. Отдръпна се от църквата. Тук братът ти си стрите много са се молили. Заедно с съпругата ми, с Виктор. Да го доведе, да му се отвори по някакъв начин. Амин. Да се обърне към Него. Амин. Защото Той е Негово чето. Амин. Те сме писали още като име на Господ. Ми лошо е, отклонението е лошо. Искам да дам едно малко свидетелство миналия път, да свърши събранието. Аз се помолих на Петра, чрез Тебе Господ сложи ръката и ми оправи ръката. Ръката се оправи. Слава на Бог. Но не казвам, че от молитвата при тебе, но аз се молим за Цветелина, нема я Цветелина, пак се молим за Цветелина. И тя си показва китките, че болят китките. Аз сложих дясната ръка на китката и се помолих. Предполагам, че е оздравял. Обаче, като ме заболя китката, е точно така. 2-3 дена ме боли китката. Какво значи това? Значи, че е дух. Не може микроба да е душен и да застанал тук на китката. Некъв дух и тя трябва да изповяда некъв грех. Какво е пипала с тая ръка?
И аз си казах тогава, не знам какво си пипала, краднала ли си да те болят китките, но има нещо, не може без нищо, така без нищо. Добре, ще се молим сега, Цветанка отзад. Нека да се помолим с моята сестра, малката ми сестра, нейния зет е болен от лицето. Първо да се помолим за покаяние, защото не съм разговаряла с него, за да видим дали вярва няма. Инсулт. Да, инсулт е болен и така много тормози семейството и гостите. Ами трябва да поговориш, трябва да им кажеш. Трябва да им кажеш да се помолят, да каже милост Господи. Помилвай ме, Господи. Хората се подиграват, Господи, помилуй, на православните, Господи, помилуй. Ама това е толкова важно да кажеш, Господи, помилвай ме. Господи, помилвай ме. Толкова ли е тежко, толкова ли е страшно. Ма, има хора, говориш му, абе, болен си. Сега аз ми казвам за моя баща, боли го крака. Коляното го болеше и му казах, Господи, помилвай ме и цари ме. Кажи го това и ще ти мине крака. И той... Каве, чуваш ли се, вика, 6 милиарда народ и Бог да се занимава с всеки човек и да му изпълнява, вика, неговите капризи, там това ме боли, но вам боли. Ама нищо бе, татко, помоли се и кажи, цари крака ми Господ. И на другия ден отивам, от тех долу, от тех подуеден живееха, отивам, той се смее, нещо, викам, ко се смееш? Еми смея се, защото крака ми мина. Значи се е помолил. Така и помоли се, кажи, помилвай ме, Господи. Амин. Обаче гордостта ни пречи. Да. Гордост, да, кажи. Да се помолиха за моето внуче голямото, понеже те не ги казват какво става да предпочитет, нали, с направи където да предпочитет. И водиха му на лекар миналата седмица, викам защо, питам да видя защо, какво му е. И тя каза, бъде от ръката. А той е на 9 години. Така се горе по галерион, за да ни го казват. И го правят изследване, оттам го карат, казват, че трябва да отиде горна байза. Ама правят някакво изследване. И оттам го правят изследване и установяват, че на това нещо, те са симптоми, които са от сега, от тези години, започват така и след това може да се парализира някаква болест, която била много, много, много рядка, аз не я запомних. И казват да се проверяват време на време. Те не я болят всеки ден, но от време на време я болят. И това се казва и горна байолетрите, че тази болест е много, много рядка. И аз съм се молила вкъщи, подкрепете на молитва, не съм го казвала друг път. Как се казва? Селена. В Селена. Селена се казва. Селена. Леле. Майка, изложите, покайвайте се всичките ли тук. Колко годишно е дете? На 9 години. 9 години. На 9 години. И аз ми викам, покайвайте се и на мъжа, и всички се покайвайте, викам, защото детето не е случайно това, за да дойде. Тя ми така съм се покаяла, другите се покаяла. Ама покаяла се, ама не ти дава да пипнеш внучето, така ли? И как се е покаяла? Покаяла се, бабата няма право да пипне внучето. И как да се молиме сега? Ние се молиме, защото сме задължени, ама за да има резултат, наистина Бог ги допуска тия неща да се покая. Защото тя е горделива, нали, пази съботата, не знам колко я пази, и е със мнение, че всички останали християни са пада. Само те адвентистите ще се шират там в рая, заедно с евреите, обаче дали ще бъде така, не знам. Не знам дали ще бъде. Първо, защото не са опазили съботата. И не могат да я опазват. 630 правила има, които трябва да се изпълнат. 630 за събота. И какво ще изпълнат? Един колега имах, Борис, вика, имаме едни адвентисти, вика, комши, и ме викат сутрин в 6 часа, аз тръгвам за работа, първа смена, 5:30, и те ме викат, Боре, ела, вика, да ни запалиш, вика, печката, защото на нас не е забранено да палим огън. И викам, как ще ви пала печката? Запалете си печката. Ами, не, ние не имаме право, а ти имаш право. Вика, само да драснеш клечката ви. И добре, да аз като драсна клечката, вие ме вкарвате мене в грях. Значи Бог мен да ме накаже, а вие да се топлите и да ви нема нищо. Опазили ли са го? Не трябва да ходят повече от
колко беше? 3 км в събота надалече от града. Не трябва да излизат на 3 км повече от града. А те са 630 заповеди. Ако синът или дъщеря ти в събота работи, да го изкара там на края на града и да го убие с камъни. Кой го е изпълнил? Кой две ти го изпълнил? Ама не, това не става дума. Това са церемонии. А, церемонии. Церемонии. Апостол Павел пише, който пази деня за Господа го пази. Събота ли пази? Един пази един ден, друг ден, а втори пък счита всички дни за еднакви. Бог приема единия, приема и другия. Обаче, ако пазиш един ден, а презираш другите, които не го пазят, си много по-зле от тия, които не го пазят. А не презира никой. А не осъжда никой. Също той с неделята. Аз паза неделя, некои, нали, особено сестри, неделя не пипам, неделя това, а уния, еди, коя си комшинка, работим неделя, в неделя чистим неделя и я осъжда. И като я осъждаш, ти си по-лош от нея. Пазиш го, но почитат и уважаваш мнението на другите хора, вярата на другите и така нататък. Но за това детенце Вселена се казва. Така ли? Вселена. Ще се молиме за него 9 годишно. Друг има ли? Биче? Няма. А, добре, ще се молим. Ами да се изправим. Господи, Всемогъщи Боже, всемилостиви, Отче, святи и праведни, стоиме пред Тебе, пред Твоя небесен престол и сме дошли поради жертвата на Твоя единороден и възлюблен Син, който с тялото си разкъса завесата на света и светих и ние можеме да идваме да предлагаме нашите нужди, благодарения, прошения пред престола на живия Бог. Ти държиш Вселената в своите ръце. Ти контролираш цялата Вселена и всичко е покорно на Тебе и всяко коляно ще се преклони пред Теб. Господи, на силите слава да бъде на името Ти. Ние виждаме от Словото Ти и виждаме от историята, че уния, които са се възвеличили до небесата, до ада са се провалили. Затова Те молиме, Господи, да ни опазиш от този дух на гордост, от дух на Изавел, от дух на отклонение от пътя на истината и от пътя на вярата. Господи, всяко отклонение, молиме Те, да изобличиш на братя, сестри, които сега са в света и са отклонили от църквата, от вярата, отклонили са се от Словото. Моля Те, върни ги в кошарата си. Господи, ние Те молиме за всички тия люди, които ги прочетах, Ти ги знаеш, преди бележките да бъдат записани, преди имената им да бъдат записани, но ние вярваме, че имената им се споменават пред Тебе за благословение, за прошка на греховете им, за изцерение на телата им, за освобождение на душите и духовете им. Слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе! Молиме Те за нашия брат Любо, който не послуша, но послуша един друг пастир и се кръсти втори път, а след второто му кръщане благодата се отдръпнала и по време на молитвите той вижда разни сянки, неща, които го плашат. Ние Те молиме, Господи, да му помогнеш да се опомни, да се свести и да се покори на Божието Слово, а не на такива проповедници и пастири, които изопачават писанията и говорят за второ и трето кръщене. Ние Те молиме да го помилваш и да го извадиш от бесовете и да му помогнеш, Господи, да се свести и да се опомни. Молиме Те за Диляна, Господи, гордостта я отклонила, не се покоряваше на родители, на баба, на майка, сега обаче изпаднала в тежко състояние и е помолила баба си да се молим за нея. И ние Те молиме да й помогнеш на Диляна да се свести и да се опомни, да я защитиш и да я опазиш от дух на смърт, да я върнеш в живота, да я промениш и да стане ново творение в Христа Исуса. Господи,
Милост за Лиляна от пещера, 25 годишно момиче, което е вървело много добре. Повярвало е на 15 години, на 12 години или не помна. Кръстена, новородена и употребявал си я Господи с видение и откровение, но сега е изпаднала в отчаяние. Явно е допуснала някакъв окултен грях и лекарите са й поставили диагноза шизофрения. Ние те молиме този дух на шизофрения да бъде смъмрен, но ние те молиме да откриеш причината, вратата или прозореца, през който това момиче е било атакувано и вързано от този дявол на внушение и самовнушение. Развържи, освободи, цария Господи, чуй молитвите на родителите и на сестра й, които викат, постят и се молят за Лиляна да бъде развързан и освободен от този демон. Молиме те за сестра Милка, Господи, и цари гениталите й. И цари я, Господи, помилвай я, спаси и върни от смърт в живот. Наистина тя е получила и царение, идвала е тук на нашето събрание, но не е посмяла, може би, заради нейния пастир да дойде и да прослави името ти. Но ние вярваме, че не за това се е върнала болестта, а има нещо, което ти само знаеш. И затова те молим да дадеш сили да изповяда отстъплението и греха си и за да бъде изцерена. Милост за Ина, Господи, изцерия, кожа и кости е скелет като освиенци, но ти можеш да я изцериш, да се възстановят мускулите, плътта и кожата и тя, да се изправи, за да се опомнат тримата и синове. Да дойдат до покаяние. Молиме ти за сестра Мария от Пирдоп с рак на дясната гърда. Стопи това образование, Господи. Развържи, освободи и цария, за да се прослави името ти. Молиме ти за Георги и цари, Господи, белия му дроб. Молиме ти за Мария и цари Марин от Варна и цари костите на краката му. Изцери краката на Марин, Господи. Молим те за Кристиан, изцери го от левкемията, изцери, Господи, кръста му. Молим те за Васил, Розалия и Кристина. Молим те за сестра Розалия, изцери очите и краката й. Помилвай я, Боже. Мило за Неджибе, за дома внуците и правнуците й. И ние те молим за всички синове, дъщери, внуци, правнуци на твоя народ, привлечи ги към себе си, избави ги от този Господи покварен свят и доведи ги в църквите си, да напълнат църквите, за да бъдат благословени от теб, със здраве и царение, слава тебе. Молиме те, Господи, за Йонка и Русица, помилвай тази дъщеря и майка, помогни им да живеят мир. Молиме те за Ала и Стоил. Господи, събери ги и заздрави това семейство. Молиме те за Николай и Лиляна. Изцери Николай, изцери Лиляна и укрепи здравето им. Молиме те за сестра Русица и сестра Наташа. Промисли за работа, подходяща за тях работа. Господи, помилвай сестра Анка, на Роберт, майка му, смили се, освободи от този демон на Паркинсон. Слава тебе! Молиме ти за сестра Нора, премахни главоболието, премахни смущението в живота й. Молиме ти за Александър, на сестра Елеонора, вразуми го, доведи го до спасително покаяние. Изцери очите на сестра Елеонора. Молиме те за Цветелина, изцери, Господи, ръцете й, гръбнака й и промисли за работа. Милост за Николай, на сестра Цветанка, изцери и сестра Цветанка и помилва я. Молиме те за това младо семейство. Жената е бременна, а мъжът иска да бъде унищожен от това дете. Господи, говори му на сън в нощно видение, изобличи го! Изобличи го, Господи, и помилвай го.
Сине Давидо, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за Сашка, защити я, опази я, мъдрост, здраве и сили й дай. Молиме Ти за Петя, оперирано и окото, Господи, моля Те, опази я да няма никакво усложнение, но съвършено да бъде очистено окото и това момиченце да порасне здраво и силно, Господи, и съвършено здрава и царена в раните на Исус. Молиме Те за сестра Мария, която има проблем с десния крак, и цели десния крак. Премахни болката в десния крак, Боже. Мило за брат Иван, но изцери очите му, изцери ушите му. Господи, на Тебе се надяват това семейство, помилвай ги. Молиме Те за сестра Людмила, Люси Людмила, има образование на гърлото и Те молиме това образование да бъде стопено. Ако с устата си изговорила хулни думи или изопачила писанието Ти, ние Те молиме да й дадеш спасително покаяние, да я изобличиш каквото е съгрешило от малко дете до днес, но да простиш греховете и да изцериш тялото й. Изцери гърлото й. Молиме Те за Димитър, възстанови слуха му, Господи. Молиме Те за сестра Стоянка, изцери дясното й коляно. Молиме Те за служебното правителство на България. Благослови министър-председателя, министрите, заместник-министри, мъдрост, знание, смелост им дай, с пълна дързост да вършат Твоята воля. Господи, смили се за Вангела, изцери и помилвай и разреши проблемите й. Молиме Те за сестра Цеца, болна от грип. Господи, помилвай я, стопи грипните епидемии, грипните микроби да измрат в гърлото, в тялото й и тя да бъде царена за слава Божия. Ние Те молиме за сестра Елка, освободи от този стрес, който не знаеме по каква причина е получила, но и дай Твоя Божествен мир. Благослови брат Петър и цели го от мултипланата склероза. Развържи го и освободи го, Господи. Молиме Те и за Петър, молен от шизофрения. Молиме Те за това момиче Вселена. Господи, изцери това дете, а майката я доведи до спасително покаяние. Също Те молиме за всички тия бележки, които прочетахме. Господи, Ти ги знаеш, нека да бъдат споменати пред Божия престол за благословение, за изцерение, за освобождение на тия души и да се прославя Господ на силите в техния живот. Молиме Те, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да минеш с Твоя Дух, да ни докоснеш, да ни обновиш, да ни изпълниш с силата на Духа и да ни изцериш от всяка болка и страдание. Ние Те молиме в името на Исус, с силата на изцерението, в Неговите рани, да премахваш и да изцеряваш главоболия. Изцерявай, Господи, синузити, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай хранопроводи, изцерявай стомаси, премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай черни дробове, изцерявай бели дробове, изцерявай панкреаси, жлъчки, халилуя, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай далаци, изцерявай, Господи, генитали, премахвай болки и страдания по кожите, кожни заболявания. Молиме Те, изцерявай душевни болести и страдания, изцерявай психични заболявания. Молиме Те,
Господи, прослави се в живота на Твоя народ. Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Молиме Те, посети ни свише отгоре, нека Твоята благодат да се излива върху нас и както си ни обещал, последно време ще изливам Духа си на всяка твар. Излей Духа си върху нас! Излей Духа си върху народа ни! Излей Духа си върху управниците ни! Излей Духа си върху свещеници, пастири, проповедници, дякони! Излей Духа си върху благовестители! Слава Тебе! Благодариме Ти, Господи, на сините, слава Тебе! Молиме Те, сине Давидов, за ония, които ги няма тук. Молиме Те за Бойка, малката Бойка. Има проблеми с бъбреците. Посети я там, където е в болницата. Докосни я. Направи да намери благоволение пред лекари, медицински персонал. Господи, помилвай я да се върне жива и здрава при нас. Молиме Те и за други, които са оперирани. Молиме Те за Калин с чупен крак. Господи, помилвай го. Молиме Те за сестра Марина. Откри каква е точно диагнозата. Отвори очите и ума на лекарите. 4 месеца не могат да открият диагнозата. Господи, помогни, благослови, помилвай я, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Исусе, молиме Ти за този баща. Вразуми го. Вразуми го, който не иска детето и иска това дете да бъде убито. Ние Те молиме, Боже, говорим на сън в нощно видение да свести и да се опомни. Сине Давидов, помилвай ни. Господи Исусе, помилвай нашите сънародници, брати и сестри по целия свят. Брат Николай, семейството му в Сингапур. Брат Никола в Чехия и дома и семейството му. Синовете му, снахи, внуци. Господи, помилвай ги. Брат Коста, Германия, Господи, помилвай го. Милост, Господи. За ония, които са в Англия, които са в Съединените щати, които са в Канада, които са в Южна Африка. Румяна, Мишо, Тодор, Господи, помилвай ги. Брат Петко в Южна Африка. Милост, Господи, за тия, които са в мисионери в Индия, в Китай, в други страни, където преследват християните. Господи, двойна и тройна и стократна благодат им давай да устояват. Милост за Нигерия, Господи, 50% християни, 50% мюсюлмани. Мюсюлманите налитат да избиват християни. Господи, парализирай дейността на Сатана в живота на мюсюлманите. Да разберат, че не е Божията воля да избиват човеците, но да помагат на човеците. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодариме Ти, Боже, смили се за нас! Милост, Господи! Милост, Господи! Милост за тие люди, които не искат да Те чуят, наши сънародници. Молиме Те за тия управници, които се хапят едни и други, злобеят едни срещу други. Българи злобеят срещу българи, да се опомнят. Господи, измети ги от Народното събрание да не влизат повече там. Издигни мъже и жени, достойни синове на българския народ, които се грижат не за коремите си, не за банките си, влоговете си, но се грижат за българския народ и обичат този народ. Слава да бъде на името Ти. Надари ни с мъдри управници. Господи, благослови ни с мъдри управници. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те за Красимир. Помилвай го за Ваня и Димитър. Знаеш, Господи, че от тази техна работа зависи прехраната им. И ние Те молиме да благословиш труда им, да благословиш бизнеса на Красимир и всичко да тръгне както е вървяло. Господи, слава Тебе, както е текло, така отново да потече там. Слава Тебе, благодариме Ти.
Милост за Марко, Господи, това момче да се опомни, да се свести, да се събуди и събуди го. Всички дарби на Святия Дух са Твои, всички служения са Твои. Говори му на сън, нощно видение, чрез обстоятелства, докарай го до покаяние. Смили се за него, слава Тебе, благодариме Ти. Милост, милост за всеки един от нас. Милост за нашите роднини по плът. Привлечай ги към себе си. Господи, моля Те за тия пиленца, които ми даде на сън, които ги откраднаха, не знам кои са две. Моля Те да бъдат намерени и върнати в кошарата. Дявола да не докосне, да не сложи ръце на тях. Моля Те, защити ги, Господи. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, благодариме Ти. Чуй всяка немощна и слава молитва, която тук се е и представила. Молиме Те за тая сестра, имаше проблеми с сърцето, с краката, високо кръвно. Изцери, премахни, други имат високо кръвно. Нормализирай кръвното налягане. Молиме Те за брат Сашо, нормализирай кръвната захар. Господи, да бъде в нормите. Но дай мир в душата му, да не се притеснява. Господи, помогни му на брат Сашо. Благослови братата и сестрите в Горна Оряховица. Брат Мариос и целия му дом. Брат Станко в Дупница и цялата църква. Църквите в Самоков. 50-на Божия църква Конгрешанска. Благослови братята и сестрите да живеят в мир. Той е малък градеж. Да не воюват против един, против друг, но да си помагат и да се обичат. Господи, помилвай ни. Моля Те за брат Пламен. Изцери го, Господи, помилвай го. Моля Те тези облъчвания да не навредят на здравето му, но да бъде възстановен съвършенно. Молиме Те за брат Панталей. Изцери го съвършенно. За малкия Христо, който днес има рожден ден. Помилвай го, благослови го и ръководи го. Благослови майка му Теменушка, Господи, да живеят в мир този дом. Слава Тебе, благодариме Ти, молиме Те, Исусе Христе, Сине Божий. Благослови и патриарха на България, новия патриарх. Той е ревностен за вероучение. Господи, помагай му да намери подходящи спонсори, подходящи човеци, които да се застъпят за децата на България. Амин. За да не живеят в окултизъм и в грях. За да не загиват от наркотици и цигари и алкохол. Но да се обърнат и да намерят живот и жито живот в изобилие. В Твоето Слово, в Твоето Евангелие. Господи на силите, слава Тебе, алилуя! Молиме Те също и за католиците, и за новия папа. Ние Те молиме, Господи, Ти да говориш от устата му и да отправиш послания. Бившият негов предшественик направи забележка на Европейския съюз за тая европейска конституция, че няма нито един член за християнските добродетели. Господи, помогни му и той да се бори за интересите на християните в цяла Европа и в целия свят. Слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце се оставяме поклон на святото Ти име. Господи, ако сме изговаряли хулни думи против патриарци, против папа, против пастири, против дякони, владики, свещеници, молиме Те, прости ни, Господи, и помогни ни занапред да уважаваме Твоите служители, да уважаваме и държавните служители и да бъдем пример за подражание на другите наши сънародници. Да не злобееме ни срещу други, да не злобееме срещу управници, но да се молиме за тях. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всяка тайна скришна молитва. Чуй я, Господи, който виждаш на тайно и освободи. И изцери, и помилвай, и чуй молитвите на братята и сестрите, да радостта им да бъде голяма, когато им откриеш наяве. Слава Тебе
сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, Отче Святи и Праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца и Своя, Комуто се покланяме и го славяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот вътрешния век. Седнете, ако имате видения, откровения. Извинявам. Извинявам, че трябва да се молиш за шизофрения. А шизофрения в Пещер. Извинявам. И първата, значи, да споменам, там виждам някаква така ръка, черно-сива, с дълго човешка ръка. Човешка ръка, черна. Черва, като дете ги се отива в къща на вещите. Е, да ги запишете, че до вечера мога да се обадите. Ами някой може да им прави нещо там. И веднага продължи за Виляна, някаква шизофрения. Пак шизофрения. А тази ръка се превърна в... Николай. Ами няма друга Виляна, не? Същата първа. Диляна ли си казал това дъщеря? На кой? На Сара Христо Белов. Диляна? А, Диляна. Значи аз не съм чул какво е. Веднага след това се за някаква жена с шизофрения. Е, да, тая е Лиляна. А, след. И за нея виждам, тая ръка се превърна като, как да го обясна, не лапа на гребрива птица, както е кръка. Да, с ногти. Остри ногти, ама не виждам каква е птица по почва. Готова да сграчи нещо. Друго. За сестра Розария, като се молеше там за дома им, една бутилка като от вино, така голяма, на местото на черешовото топче, така поставя. Като връди е сочена бутилката. Бутилката като връди. Като черешово топче на дома. Васил.
тя си го знае кой. За Петя. Петя. Много кратко се мера нещо като плътнокопка, обаче няма плътна. Като неква лодка, така зай. Плътноходна без плътна. Има домашна църква, ама нещо не работи църквата. Има ли? Вечерно време молитви има ли? С Петя, молите се. Не винаги. Не винаги. По-рядко с децата. Може би трябва да бъдем по-настоятелни. Нещо усещам, леко бърмчене. И за брат Пламен, който е във Франция, идваме така мисъл. И този път ще го опазя. И този път ще е жив и здрав, ще се върне. Да, защото и аз се безпокоих там с тия... Те не са да тия облъчени, какво правят там, да не го убират. Да. Алло, Пламен, имам една дума, чух грешка. И влъче лечението е грешка. Тази сестра Милка, като се молехме за нея, нали, тя ни каза, дето е идвала тук да се молиме от рак на гениталите, и тя е била подложена на облъчване, нали? И лекарката е казала, невъзможно е такова подобрение по прилъч терапия. Има малко подобрение, но такова при тебе подобрение. Тя тогава е казала, ние се молиме на Бога, и тя вика, оттам е. Оттам е подобрението. Невъзможно е при това лъче, тая лъче терапия, такова голямо подобрение. Добре, Панчо, давай. Така, за бележките. Значи видим един малък бял самолет от типа на честната, който излетел се на летище. Така, бележките са в небето, вярвайте. За Розалия. Значи виждам я коленичева, се моли. И ми моли се, какво да прави? Така. За Русица и за Йонка. Значи една малка птичка лети над морето. Ама една, а не две. Малка птичка лети. Да, да, ама те са две. Една ли? Една малка птичка. Аз сънувах сън, че имам 4 пиленца. Не? И съм на село и викам, тук има кучета, ще ги гледам да ги прибера. Става тъмно вече и взимам 2 пиленца, ги пащам. Аз съм отишъл там с един автомобил, товарен автомобил, някакъв. Молотов, кали, това е. И ги пускам в кабината, отивам другите да ги търся, обиколих там площада, загубили се. Кои са тия две пиленца, не знам. Да си мисля за тия сестри, които се отклоняват, или братя и синът и там декларират, че не му е интересно в църквата. Вълците ще ги грабнат. Отклонявате ли се от църквата, ще бъдете грабнати, да знаете. И ще минете през много трудности. Някой читат, че даже има такъв филм за блудния син, който е напуснал Израил и отиде в Витлеем, там да вилнее по тия домове. И след това се опомнял там, отишъл е да пасе свините и се е върнал обратно. Това правят ония, които се отклоняват. Имах един сън, ми се показваше отклонението. Какво представлява отклонението от чистотата и от пълнотата на Христовото учение и на Христовото Евангелие. И виждам един път, който върви до един връх, вертикално, върви така, вертикално нагоре и там отгоре Отец, Син и Святия Дух, Небесно Цар. А от тук наляво има отклонения, които са малки, но те върват после голямо, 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 по-надолу
и падат долу е Ада. Надясно, леко отклонение нагоре, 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 нагоре и после бум в огън. Това са отклоненията. Християните, който се отклонява от пътя на вярата, се забуди в събранието на мъртъвците. Това е положението. Разберете го, защото Господ е ревностен за тия, които, на които е дал от духа, които са вкусили от силата на бъдещия век. Ревностен е, и Исус казва, ако вие не виждахте грях, нямаше да имате, но сега, понеже виждате, греха ви остава. Отговорността за християните е голяма, след като сме вкусили. Има, разбира се, хора, които се отчаиват от там 6 и 10 глава, нали, към евреите, но там има една дума, докато, докато разпъват Христос. Едно страшно негодование към ония, които са се отклонили до тогава, докато втори път разпъват Христос. Втори път го разпъваме, когато грешим, когато умишлено плануваме как да извършим някакъв грях и правим някакви планове и умуваме как да извършим греха. Веднъж имах един сън, в който ми се каза, ония, които съзнателно правят планове как да откраднат, как да излъжат, как да съблазнат мъж или жена и изпълнат плана си, ще бъдат осъдени като самоубийци. Ще бъдат съдени като самоубийци, защото те плануват грях. Друг е въпрос, ако някой бъде съблазнен. В някаква ситуация го вкарва дявола и той бъде съблазнен да пипне или нещо. Но той прави план как да ограби държавата. Такъв човек е самоубиец. Бог ги категоризира като самоубийци. Работата е много сериозна. Една сестра е сънувала, че съм много страшен. Аз не съм страшен, ето виждате колко съм страшен. Но в съня ме е видяла много страшен и съм казал, Бог ненавижда всякаква нечистота. Всякаква. И аз сънувах един сън, си спомням тя като ми казва, че съм на пазара и вървя по пазара, централния пазар, с Костадин Бранко. И той ми говори нещо за Бога, но се смее така на ирония. А, Господ така казал, а, Господ, Господ. И изведнъж от небето се спуснае една ръка и го плесна през устата. И той се разболя от рак на белия дроб. И после Бог го изцери от рак на белия дроб. И това беше големо чудо там. Лекари, той искаше документацията, той професора му казал, запазваме я да я показваме пред студентите, за да разберат студентите и да вярват, че няма неизцерима болест. Но тая ръка с белата риза, само ръка, ме хвана за ръката и ме заведе в дома на един пастир. И отвори вратата и ме ботна вътре. Тялото на този човек беше без глава и беше сложено на една маса. Но когато влезнах вътре, беше страхотен ужас. Смрад. И изведнъж аз блъснах вратата и излезнах навънка, но ръката стои. И чувам, защо бягаш? Страшно смърди. И аз не мога да присъствам там, където има грях. Грехът смърди. Този пастир, царство му небесно, беше се отказал публично от вярата си. Мъж без глава. Главата коя? Христос. Беха го притиснали, той имаше 5 деца. Притиснали го, гладуват, мизеруват, те му казали, че те уредим и всичко, но трябва да излезеш в дома на атеиста и да кажеш, че се е заблудил. И той после плачеше, ребече, молеше се, обаче Господ казва, ето, без глава, човек без глава. Затова, не си играйте с огъня, когато дойдат такива изпитания и не дейте да мислите, бе, аз се откажа, нали, некои казва, като дойде да слагат чиповете, аз ще слагат чипа и ще се поклона на антихриста, па ще си живея по-християнски. Няма да стане. Няма да стане.
трябва да бъдем готови да отричаме и да отсичаме и да бегаме от тия отклонения. Тая птичка лети на океана. Къде ще кацне? Море. Къде ще кацне? Морето ще се удави. Но от друга страна пък трябва да имаме милост към тия, които са се отклонили. Милост към Диляна, милост към тази Лиляна, милост към Йонка, милост към тия хора. Да бъдем и милостиви и да се молим и Бог да се ги върне в кошарата, защото там вълците ги чакат да ги разкъсат. Или те си казват, младежите, нали, момиче и момчет, ама аз да си поживея, па после 5 минути преди смъртта ще се покая. Не знам как ще стане 5 минути преди смъртта. Има тук, раздаваха едни брошурки, един куп беха за някой си Джон, който се е покаял една минута преди смъртта. Обаче Господ ми говори на сън и каза, тия брошурки да се хвърлят в огън. Джон е в ада, не се е покаял. Защото Джон казал преди да умре, Господи, приемам те за мой спасител и издъхнал и слава на Бога, той се спасил. Не знам дали е така. Ако наистина от сърце се е покаял, защото малката Бойка, знаете какво каза нейния баща. Добре, Бойка, ще каже, Господи, помилвай ми. И след два дена и казва, Бойка, аз го казах заради тебе, не че вярвам. Да, не искам да ме помилва, ама заради тебе. И заради мене как ще стане? Как ще стане? Нека да бъдем милостиви към тия и да се молим какви са тия пиленца двете, които аз се върнах, докато тия ги слагам в кабината, ония ябълците ги изядоха и ги изчезнах. Не знам кои са, но ще се молиме, които ще да са. Та Йонка ли е, там Тони ли е, кой ще е, какъвто и ще да е. Другия и син на Страцецка, нейния Николай, он е Николай на дето почина, Нина, Николай на Лиляна. Милост Господи за тия хора. Милост, защото вика, да ми да си поживееме и поживейте си, ама събудите пада. Не дай си Боже, когато си поживевате и умрете и паднете, къде ще се събуди? Продължавай. Така, този мъж, който иска аборт, да. Чувам дух на смърт. Може да му се случи нещо. В Конгрешанската църква имаше един Димитър и Мария. Работеха там кайсари. И Мария беше бременна. И Димитър и казал, махай го това дете. Махай го, бе! Обаче знаете и какво стана? Той от първата си жена има двама синове. Един му син се удави в язовир Искър. И тогава сънува сън, че едно много красиво русо момиченце идва срещу мен и му казва, ти защо не искаш аз да дойда на този свят? Защо не искаш да дойда? И той се смири, Мария роди това дете, Катя, може би некои от вас го познават, едно русичко детенце, и когато стана, вече беше на 6-7 години и търчеше там из църквата, търчеше и църквата, ние се молиме за сестра Бонка, некои може да я познават, Бонка от 50-та църква, от зъбчето долу, беше бременна и лекарите казаха, че детето е умряло в отровата. И тя не иска да се оперира, а тя е медицинска сестра. И лекарите бяха казали, ако не те оперираме, отравяш се кръвта ти и умираш. Детето е мъртво, трябва да го извадим. Иначе умираш. И дойде там брат Георги Папазов с една дрешка, молихме се на дрехата да бъде операцията сполучлива. И Катето, дето бащата не го искаше да се яви на този свят, беше на 7-8 години, подскачаше на един крак и дойде при мен и вика, Чичо Пешо, може ли да кажа нещо? Кажи, Кате, ами виждам едно момиченце Ритка. И на един крак, айде, и излезна от църква. И се отиде. За нас е, брат Георги, това дрехата. Слага я тя там върху тялото си и идват лекарите да я оперират и Бойка казва, тази Бонка казва, няма да се оперирам. Няма да се оперирам.
И професори казват, ти си луда, бе, ти си медицинска сестра, бе, знаеш ли какво става? Знам, докторе. Абе, детето е мъртво. Не е мъртво. Ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. И как ти ще кажеш? Еми то мърда в мене, как ще е мъртво? Слагате, там гледате, детето живо. Роди се момиченце. И един ден, там е, то вече е голямо това момиченце, младост там живеят. И срещнах двете, викам, това ли е момиченцето? Тя вика, това е същото. Това дете, Бог го направи, да го употребява в църквата. Не ми трябва, за кого ми е това дете сега? Еми, за кого ти е, ма, забременяла и как ти ще станеш убиет? А е, вярва човек, клисар в църквата, да го маха, да го маха, но като почина сина му, видай на къде върват нещата. Не дай си Боже и той човек да не му се случи нещо. Дето иска да се умъртви детето. Добре, давай на там. За Мария, която е боли кръка, чува това разходка. А, много разходка. Боли, не боли, трябва да ходиш. От тук на Витоша. На княжа. На Витоша може да не. Когато човек седи, нали, непрекъснато и може да боли повече. Трябва движение. Трябва движение. Значи спасението е движение. Ами, сестра Розали, ти, краката те болят и за тебе се отнася. Кой беше друг с краката? Стоянка, коляното. Тръгваш. За Петър, с мултиплен потреба. Да гледам, че кара каяк. Взела едно такава гребло и кара каяк. Дали се интересува от гребането? Не. Не. Ами гребането това може да означава друго нещо. Че той сам, нали, сам в дома си, домашна църква. И той да се моли, той да чете. Господ иска да, да направи дома си църква. Да направи дома ви църква. Там да се молите. Добре? Така, за изцеление на всички там, когато се моли да мине от глава на глава и от сърце на сърце, чува се да свири органова музика. Какво? Свири органова музика. Музика. Когато сме се молили за сърца, за бели дрове, черни дрове и така. Така. После имаш една молитва, посети ни свише отгоре. Да. Значи в църквата свет на светкавица и се чу гръм. Изпълни ни с духа си. И тогава се развикахме алилуя, защото ни посети. Така, българите, които злобеят един срещу друг, значи вижда се боксофринг и двама боксьорите боксират. Да ги гледаме като боксьори, а не като политици. Защото те там в Народното събрание се карат едни, други после идват в ресторанната и се смеят, пият, ядат заедно. И народа се настроива с тия с уния и това е на измама. Пламен казах, че е грешка това. Дето се, кажи, брат Антонио. За Петя имаше... Ама ела по-напред, да мога да чувам по-добре. За Петя. За Петя виждам как се строи една сграда, но така като пред мен е площата изградата сградата. Тук ли се реда, тук ли е една сграда с площата. Просто виждам как се строи на момент. Се строи в момент. Гледа то като, нали... Еми това да е духовната изграда, духовно да израсне бързо. Може би заболяването може да стане причина тя да израсне. Тия детските игри, нали, малко е лишена от детски игри, ама пък духовно да израсне. Имаше някаква жена Елка. Елка за тебе. Къде отиде Елка? Един автомобил виждам от привечер, така в сумрак. Не го виждам много добре, но виждам, че сигурен автомобил там нека да се види. Ами Елка, за да върват работите, трябва да не се кара с мъжа си. Да се покорява на мъжа си. Това е положението.
Това е Божия ред. Нема равенство. При Бога е така. Децата, родителите, жената, мъжа, Бог. Такъв е редът. Ама той, мъжа ми е, тая рускина, така ми той като е глупак, вика. Но... Той е глупак, ти много ли си умна, като си се оженила за такъв? И се покоряваш. Продължавай. И за това човек, който не иска бебето, който не си иска бебето... Мъжа, който не иска бебето. Да. Значи, едно лето, един чук и почна да се... Нещо да се прави там върху камъка и беше нещо такова. Един чук и едно лето и почна да се работи. Ами, дай Боже Бог да работи в сърцето му, да изкорени този дух на смърт от него, от сърцето и да приеме това дете. Казвали са ми някои сестри, една от тях е сестра Мара Вирчева. Аз не исках Любка. Не я иска, защото е пето дете. И не исках да я раждам. И ходих по лекари, лекарите ме убеждават, бе, остави това дете, не го пипай, бе. И сме правили опити да я махам и тя беше болна от сърце, Любка. И от един куп болести. И кара-вара вика, и те се разпръснаха, и аз отидох сега и Любка ме гледа. Тая дето не я исках, тя ме гледа. Така стане и с него. Тоя дето не иска това дете. Това е, нали? Алилуя! Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата ни, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века, Амин. Аллилуйя, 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 Аллилуйя.
виждане до вторник, който има желание от 6 часа. Имаме молитвено събрание. Във вторник 6 часа.